На 18 септември денят започва в събота. Здравейте и добро утро на старта на следващите 3 часа в ефира на Българската национална телевизия. Отново с най-важното и най-коментираното от седмицата. Ето какво е съдържанието ни днес. Математика на пандемията. Умерена или екстремна е четвъртата вълна, пресмята доктор Лъчезар Томов в студиото. В седмицата на старото ново правителство анализаторите Слави Василев, Георги Харизанов и Даниел Смилов. Защо министърът на образованието отказа на Петков и Василев? Разговор с професор Николай Денков. Ангел Джамбаски между европейските и българските скандали. Специален гост днес в студиото ще бъде Димитър Маринов, актьорът с американска кариера, който вчера стана почетен гражданин на София. И още на живо от Париж Женя Танасова за опакованата триумфална арка. Днес една истинска легенда на киното, Павел Попандов, има рожден ден, нещо повече дори. Той има юбилей. Навръх 75-я си рожден ден, Павката Попандов ще го в нашото студио. За старта на новото предаване Музика без край ще ни разкажат Деси Добрева и Дани Милев, а на финала на предаването един истински гений сред класическите диригенти Валерий Гергиев, маестрото на Санкт-Петербург, специално пред камерата на Българската национална телевизия. Такива са намеренията ни до 11 часа. Остана да ви поканя в социалните мрежи. Очакваме вашите коментари, вашите въпроси към гостите в студиото. Може да ни пишете още сега. А какво се случи през изминалите часове по света и у нас, ще разберем сега от новините накратко. И старт в този съботен час, след като вече знаем и прогнозата за времето, и новините. Внимание към първия ни събеседник. Започваме в седмицата с ярка динамика на COVID-пандемията. Познавате го вече добре от ефира и от медиите. Доктор Лъчезар Томов, той е математик, преподавател в Нов български университет. Казват ви математика на коронавируса, така ви наричат, докторе. Заедно с Витанов правите сметки, вие в една посока, той в друга. Как се конкурирате ли си или не? Не. Самишленици сте. Добълваме се. Иначе аз мога да кажа още колеги, които са доста важни. Професор Огнян Кунчев от Имина Бан, професор Николай Янев, доцент Димитър Танасов, професор Неди Поп Иванов, с тях бяхме на... Всички сте тандем ли? Всички сте не, в един екип? С тях бяхме на един симпозиум на Съюзна българска математици и поставихме най-различни модели, всички, които работят добре. Да. Така че доста хора занимават просто са толкова пред публичния прожектор. Когато един човек управлява кризи, когато говори за риска от кризи и когато прави математически пресмятания, е хубаво да има съмишленици, така че ето, вие имате такива. Сега, понеже обаче ви обвиниха, че плашите хората, нали така? Вие сте човека, който плаши, математика, който плаши. Да. Моля ви, вашите прогнози винаги са черни, краски. Сега обаче сутрин хората се събуждат. Кажете положително нещо за COVID-пандемията. Има ли в събота сутрин положителна новина в COVID-динамиката? Ами, буквално има положителна новина за тези, които са се вакцинирали с две дози преди две седмици поне. Те могат да бъдат в голямата степен спокойни. В момента почти няма в интензивни отделения позитивни хора, които са били вакцинирани. Няма болнични легла, почти няма за вакцинирани. Разбира се, имайте преди, че тази картина изглежда по-добра от реалното, защото в България вакцинираните са малко на брой и средната възраст на вакцинираните не е висока. Вакцините намаляват риска 10 пъти. Тоест, ако вие, да кажете, на 90 години имате риск няколко процента, примерно 5% за смърт, ако се разболеете, с вакцина става 0,5. Тоест, вакцините правят тази болест да е като грипа, който също е опасен, но грипа е нещо, което сме повече или по-малко свикнали. Така че с времето и вакцинацията, ако нали, се цивилизоваме и стигнем на нормални нива на вакциниране, 70-80-90%, тогава ще има много малко хора в болница, но след тях ще има доста вакциниране. Което ще е логично, защото просто няма да има други, освен вакцинирани хора. Но така или иначе, положителната новина са за тези, които са взели мерки, за тези, които използват KN95 маски. Те работят. Много хора, които ме послушаха тази една година и половина, не се заразиха изобщо, въпреки че бяха в офиси на фирми, ходеха да преподават в училище, бяха в рискови среди, но не се заразиха, спазвайки мерките. Тоест, това е също положително. За тези, които не спазват мерки и не правят такива неща, не мога да кажа абсолютно нищо положително. Защото 40% от всички заразени, дори и да са без симптоми, развиват сериозни органи увреждания в времето. Има много сериозен спад на бъбречната функция, имам сериозен спад на
на когнитивните функции, съпоставим с лово натравяне. Има сериозни проблеми с сърцето. Не случайно именно Дружеството на кардиолозите ме покани за консултант, как да провежда техните събрания. Те виждат най-много това. Добре, и какво обяснението ви на това, че в крайна сметка голяма част от обществото не вярва в това, че са необходими по-строги мерки и не вярва в това, че трябва да се вакцинират? Хората си казват, че да, всичко отмина. Вие виждате, заведенията са пълни, нали? Независимо дали е 11 часа вечерта или не 11 часа. Една част от хората вярват, чак когато ги удари лично тяхното семейство, чакат някой от тяхното семейство близки да почине, тогава повярват. Друга част дори тогава не вярват. Това са хора, които живеят собствен балон илюзии. Това вече е клинично състояние, това е вид лудост. Без преувеличение. И разбира се, тук голяма отговорност носят лица, които се разхождат по медии и използвайки своя авторитет на експерти, говорят тези, които не са подкрепени с никакви доказателства. Те не цитират нищо. Те казват, аз казах така, това е така, защото аз съм много красив. Нали? Аз цитирам винаги изследвания. Имаме вече 6 статии, няколко от тях с колегите Бацелова и Великова, имунолог и епидемиолог. В Скопус имаме, в Impact Factor списание, работим на то още. Ние цитираме много източници, ние проверяваме много информация. За да напишем това, което казваме. Не казваме всичко от нас, нали, аз казах. Науката не се прави с аз казах. Добре, да пак да пресмятаме. Вие сте математика. 1 200 000 вече са получили дози ваксини, 2 дози ваксини. Колко са го преболедували? Това е трудно да се оцени. 2 000 000 има ли? Има 2 000 000. Множител 6 има. Това, което има официално, по някакъв различен начин не се стига до там. Да. С оглед на движената смъртност. Добре, значи стават общо 3,5, да кажем. Ама от тия заразените една четвърт могат да се инфектират отново. Защо няма щит? Това искам да ви питам. Ако половината население от България вече е защитено, би трябвало да има щит. Не е защитено. Първо, не е защитено. Половината е под 40, около 40% защитено, защото част от преболедувалите вече могат да се инфектират от миналата година. Първо, обикновените коронавирус има 12 месеца имунитет. Второ, имаше в Делхи 27% инфекция втората вълна. Всъщност, ако се замислите, в много такива държави, като Англия и други места, при толкова много вакцинирани продължава да има случаи, даже ръст, което не може да се обясни без един стабилен процент инфекции. Просто числата не излизат. Така че имаме щит, но той не е толкова голям, колкото си мислим. Около 40%. А с новия вариант Делта, заразността му е толкова високо, че му трябва 90% за постигането на някакъв мир. Освен това, при свръхразпространението, което прави Делта, което няколко човека могат да направят голям брой заразени. Тук искам да обясня с две думи, как го моделираме ние. Това са линейни процеси на раждане и умиране, така се нарича. Използва се в биологията, използва се в физиката на високите енергии. Всеки един момент от време имате шанс да заразите или 0 или 2 души, да кажем така. Това е случайно. Процесът е случайен и тази случайност на процеса обяснява кога понякога се случва да затихне епидемия, въпреки че има условията да продължи да се развива, което детерминистичният модел не може да покаже, ако се приема, че всичко е с фиксирани закони. Имате случайност, имате някаква вероятност да заразите някого. Много често се заразява 0 души или пък заразявате само един, той заразява 0. 70% от хората не заразяват по тия модели. Обаче малка част от хората заразяват 2, те заразяват други 2, те други 2, те други 2. И така се получава постоянно удвояване, стигат до огромно число. 100, 1000, имаше клъстери по 500, по 1000, по 5000 души от един човек. И тия малко набой хора правят огромен процент от работата. Обаче това се случва, защото те имат контакт с много хора. Затворени големи помещения, като протестантски храмове, училища без мерки, офиси без мерки и така нататък. Дълго време затворени помещения. Ако те ограничите размера на техните контакти, при този тип заразяване, това сваля веднага разпространението. Ефективното число спада под 1. Само това, че сте намалили размера на контактите, които може един човек да осъществи. Ако това беше като нормално заболяване, нормално вирус, който не е с така разпространение равномерно, тогава нямаше да се отрази. Тоест, всъщност, този вирус е уязвим заради това, че можете, като ограничите размера на големите събирания, както Швеция още миналото пролет направи, да ограничите разпространението. Тоест, информацията, която вируса ни дава с това свръхразпространение, че малко хора вършат цялата работа, както в офиса, информацията, която ни дава вируса, го прави уязвим за нас. И този вирус все още може да се контролира, въпреки че е изключително заразен, но дори да имате 10% вакцинирани, ако не ограничавате размера на събиранията, пак ще има вълна. Тоест, тук при определени условия може общо да няма колективен имунитет заради характера на разпространение. Добре, ето сега, понеже го анализирате характера на разпространение, а пък сме вече от няколко дни в новата учебна година в училище. Вие сте почитател, доколкото знам, на дистанционното обучение. Моля ви, доктор Томов, да сравните септември миналата година и септември тази година. Ами,
Аз съм почитател на ефективното преподаване. Дистанционно обучение може да се направи много ефективно, може да... Нашата образователна система не е толкова ефективна, защото тя не е приспособена. Нашата образователна система обаче по принцип не е ефективна. Тя като не е ефективна, какво ти да му направите, няма да се подобри. Тя може само да стане по-зле, ако сложите такива средства. Имайте предвид, че нашите проблеми образователни не са от дистанционното обучение. Те са от десетилетия и се вижда по процента вакцинирани. Само да ще сравним ситуацията. Сегашната вълна много лесно може да повтори тази от миналата есен и достигне до 100 000 случая, обаче вече при новия процент хоспитализирани от пролета, т.е. пролета при 60 000 активни имахме 11 000 болница. А миналата есен имахме при 100 000 активни случаи имахме 8 000 болница. Т.е. сега може да има 100 000 активни случая с примерно 13, 15, 17 000 болница. Може да стане по-лоша вълна от миналата есен, защото е толкова заразен вариант. Нищо, че вече има преболедуване. Има щати като Флорида и Охайо, които са в много по-тежка ситуация от предишните, въпреки че имат 56%. Бяха, сега вече започва да спада при тях, макар и не при децата. Но ние имаме 16, 20, те казват 20, но това е 20 от пълнолетните. Само, че децата също са хора, децата също се разболяват, децата също имат лонг ковид, децата също им спада интелигентността и има някои от тях, които не могат изобщо да учат година по-късно. И децата разпространяват, и то много ефективно с Делта и Алфа вариант. И аз очаквам в сегашното училище, ако не се спазва стриктно тия мерки, хубави маски, не просто маски, хубави маски. Това е изключително заразен вариант с изключително много копия на вируса имате в организма и носите. И вакцинирани учители, и където може вакцинирани деца над 12. Много от децата са по-разумни от родителите си и сами отиват да се вакцинират. Ако няма добре направени мерки, ако няма редовно тестване в училище, аз чувам, че няма да има такова тестване, сега ще се разпространи по-добре, отколкото миналата година там. Предишният вариант беше, дивия вариант беше много нежен. Влиза в едно домакинство, заразява 25% от хората в него. Този заразява 100%. Това е вече съвсем различен вирус. Нищо се... добре, значи по тази логика ще зарази 100% от всички в една училища? Някои деца ще се преболедували. В училищната сграда, значи всички ще бъдат заразени. Някои деца са много просто са оформят огромни кластери, въпреки че разбира се има преболедували. Разумно ли е да се затвори училището? Нали? Правителството казва точно това. Последната институция, която ще бъде затворена, е българското училище. По принцип това е добра идея да са първи приоритет за образование, но трябва да се осигури безопасно преподаване. За тази цел си има редица мерки и ние сме публикували две статии по темата. Една ще излезе в Обща медицина съвсем скоро с доктор Велико Ивацелова. Има там комплекс от политики как да се създаде безопасна среда. Тоест, даже рамка, евристична, как да се направи, в зависимост от все повече влошаща характеристики на вируса, как да настройваме тия мерки. Сега, очевидно, през седмицата сигурно чухте шефката на Еврокомисията, госпожа фон дер Лайен, която говори за неравномерен темп на вакциниране в държавите и очевидно България е на опашката, нали? Това е ясно. Сега, искам, доктор Томо, вие да сте арбитър. Къде е вината в провала на вакцинацията? Чие правителство донесе тази вина? Костадин Ангелов ли е виновен? Или Стойчо Кацаров е виновен в последните 3 месеца? Ситуацията е много комплексна и ние също сме доста по-ниско вакцинирани. Ако сте арбитър, кой би бил виновен според вас? Първо да кажа, че не е Костов виновен в случая. Кой да е? Костов не е виновен. Костадин Ангелов. Кой Костов? Костов този път не е виновен. Иван Костов не е. Не знаете израза Костов е виновен. Това е когато вие не сте виновни, вие нищо не сте направили, вие никога нищо не правите. Нали? Някой друг винаги е виновен. Този път Костов не е виновен. Никой друг не ви е виновен. Има отговорност миналото правителство. Има отговорност и сегашното правителство, отговорност има цялата политическа класа, защото единствено бившият премиер Борисов се вакцинира публично и призова. Само той, никой друг. Всички други си мълчат, защото това е разделяло обществото. Знаете ли кое е разделяло обществото най-добре? 38 000 починали, които могат да станат 80-90 000 починали. Това ще го раздели съвсем, да кажа на моите колеги, които за нас политика. Та, вината е комплексна. И има и лична вина на самите хора, има на самите институции. Българския лекарски съюз, защо има хора, които са членове на този съюз и говорят абсолютни лъжи в интернет и още има право да практикуват. Защо практикуват тия хора? И разправят, че влиза в инфекциозно отделение без маска. Живи трябва в затвора. И разбирате, че има стерилна среда в едно отделение, в която никакви бактерии не трябва да влизат. И не е само един вирус, човека преболедува един вирус, той е имунизиран. Добре, ами всички останали вируси, ами всички бактерии. Влиза в отделение без маска. Така го. Това е вина на лекарския съюз. Ами медиите. Каните хора, които говорят абсолютни глупости. Добре, такива хора има много. Нека също тях да има техни колеги, които имат доказателства, които имат личен опит и могат да коментират също тях и да се балансират тия мнения. Ако мерките останат проформа цяла есен,
Какви избори ни очакват? Далече ли е да гледаме през ноември? Далече ли е датата на изборите 2 в 1? Ами с вълна, която... Да не се окаже, че тогава сме изборния ден, сме в окото на бурята. Да не се окаже така. Ами зависи от... Един, доста неща не знаем, свързани с... Оценяваме на око, нали? Доста неща за липса на данни. Може и да е спаднала вече това вълната, може да е много дълга като в Русия. Аз по-скоро чакам дълга вълна. Просто защото това е четвърто заразен вариант и има твърде много, които са податливи на него. А в Русия каква е? Защо в Русия казвате? В Русия по 2000, по 2000 починали на ден ли е в Русия? Колко не, е? Официално са по 800 на ден, но е така от 2 месеца. Не е тръгло да спира. Броя починали не намалява с времето. Броят заразени намалява много, много бавно. Даже в момента има задържане на по 20 000 на ден и не спада. А те имат 36% вакцинирани. Не 16 или 20. Така че аз очаквам подобна. Освен това, Русия има подсходна на средна възраст. Ние сме 44 години, те са 40, ние сме малко по-зле. Има сходна концентрация на хора в градовете, както при нас, защото да. Където има гъсто население, там е по-лесно се разпространява. Направо да ви питам, трябва ли локдаун? То никой не иска локдаун, но по някое време просто автоматично ще се наложи, защото болниците ще бъдат препълнени, ще умират хора по стълбите, както и преди. Линейките ще постоянно ще пътуват и накрая просто се затворят по необходимост. Никой не иска да стига. Обаче, за да не стига, има серия от неща, които трябва да се направят. Вакцинациите, спазването на лесните неща. Носенето на маска е лесно, особено ако е хубава, тази не пречи. Лесните неща да се спазват, да се ограничават големите събирания, да се празнува на открито, полиция да контролира РЗИ, да се налагат глоби. Това, когато не се изпълнява, накрая неизмежно се стига. Даже може, ако се изпълни пак да се стигне, но няма как да знаем, защото ние не изпълняваме нищо. И просто накрая се стига автоматично, без значение кой е на власт, просто по необходимост, както ви казва Аристотел, се стига до това. И всички си стои вкъщи, а никой вакциниран като мен не би искал да стои вкъщи. Не би трябвало да има възможност повече да се забавляваме от невакцинираните. Накрая ще се наложи, защото не се вакцинираме, защото не вярваме на никого. Или вярваме. Ние нямаме авторитети. Ако имахме авторитети, нямаше да вярваме само на тези, които говорят това, което на нас ни харесва. Ако ви имате авторитет, ще слушате, когато той ви говори неща, които не ви харесва. Ние нямаме авторитети. Като нямаме авторитети, и смисъл си авторитети, понеже ние не сме божества, накрая си плащаме скъпо и прескъпо. И когато умре някой близък, тогава отидат да се вакцинират. Само че умре близък, вече не може да се вакцинира. И част от вината, че е мъртъв, е и на тези около него, които вероятно са го заразили. Дори да не го усещат така. Спорната в света трета доза. При какви обстоятелства смятате, че трябва да почне да се прилага? Сега аз няма да ви питам вие дали си сложите, защото съм сигурен, че първият човек в България, който си сложи трета доза, е... Виждате резултатите от две дози, така че... А, вие колко имате? Имам две дози, трета доза, вече 300 кг ще дигаме. Първа, втора... Скоро и трета ще слагат. С трета доза вече отивам на републиканско потребой. Да, ако говорим сериозно, това е въпрос за експертите да преценят. Аз мога да кажа чисто като данни, чисто хипотезата е, че слагането на трета доза ще намали разпространението, защото хората, които са трета доза, са отново с максимални антитела. Самото, дори асимптомно заразяване и пренасене вече спада много като риск. Тоест, чисто епидемиологично това би имало роля. Но въпрос е тук колко ваксини има по целия свят разпространение, защото ние не можем да излекуваме да спрем COVID само в България, само в ЕС и да го оставим да се вихри с Африка и да мутира още много пъти и да избягва вакциналния имунитет. Искаме навсякъде да има покритие, да е потисната навсякъде. Ако цитираме една българска опълченска песен, дойде мъничка змията с как да изтушим главата. Нали? Искаме навсякъде да го потиснем, за да нямаме вариант, който да избяга от ваксините, за да започнем всичко от начало. Не знам за вас, но аз вече се уморявам от тази тема. И искаме навсякъде да равномерно да е. Затова и доста държави даряват ваксини и мислят и за Африка и за по-бедни държави. Именно с цел да... Тук България създава риск за Европейския съюз с нашето разпространение. Ние сме много малка държава, не сме Индия да създадем вариант, но нали човек. Да, но все пак вече има и починали вакцинирани, не само разболели се. Вече има и починали вакцинирани. Нали пазаше ваксината от сигурна смърт? Тя не пази на 100%. Освен това, смъртта е сигурна за всички. Просто някога настъпва. Първо беше, че няма да се разболеете. Първо така беше. После се оказа, че се разболеете. После беше, че няма да стигнете до болница. После се оказа, че стигаме до болница. После, че няма да умрем. После се оказа, че умират и вакцинирани. Да, обаче умират вакцинирани в много малък процент. 96% защита. Над 90% защита. Около 10 пъти ви сваля риск. Тоест, ако вие сте с много висок риск, автоимунни заболявания, огромно нормално тегло, голяма възраст, други неща, диабет, имате голям риск, който ви казва, дава 10-12% риск да умрете. С вакцина става 1-2% риск. Затова и е хубаво да се комбинира и с мерки и изобщо да се потисне в цялото общество. 10 пъти се сваля броя заболели. Англия сега е пример. Пример бяха Израел. Да, когато са много хора вакцинирани, голям процент от починалите ще са вакцинирани. Обаче самия брой починали ще е много малък. Няма 100% гаранция в тези... Особено като се остави да мутира вируса,
още повече намалява ефективността. Затова не искаме да оставим да мутира. Самият факт, че изобщо има толкова висока ефективност по 5 различни ваксини, е показателен колко е напреднало. Добре, отивате скоро на модерния петобой ли беше? Отивате на състезание, доктор Томов. Фитнес маняк ли сте вие? Ами, понеже бях 140 кг, това ми е единствения шанс да поддържам нормално тегло около 100 кг, колкото да не отлитам, като ме духне вятъра. Така. Е, ти до 100 кг няма как да ви духне вятъра. И още може да свалите, искам да кажа. Да, 93-4 ни е целта. Да. Не ви ли е страх от фитнес залата? Сега ако се заразите във фитнеса... Ето ви, с маски, с дезинфекция, на отворен фитнес. Кой ходи на фитнес с маска? Ами аз хода на фитнес маска, дигам тежко с маска, правя супер серии с маска, няма проблем. КАН-95 не тежи. А що мога аз, вие, които сте топ форма шампиони, изобщо не трябва да усещате. И тази маска достатъчно да ви пази, дори когато другите не ви пазят. 94 филтрации. Ако сте и вакцинирани, просто шанса е нула. Известно е почти в публичното пространство, че сте ученик на Иван Костов, нали така? Сега той ли ви слуша, като говорите за пандемията в математика? Той ли ви слуша или вие него го слушате? Аз в 2016 година започнах работа, 2015 в лабораторията, научих много неща там наистина. Даже сега ще публикуваме, тази вечер имам конференция в Бостън. Една от статиите, които подготвим за потреблението на ток в България спрямо климата. Моделът е мой, но данните сме ги правили там, сме ги обработвали там. Тоест помагал вие, господин Костов? Доста научих тогава, да. Преди ме гледаше, гледал ме преди, сега не знам, че го назвете с други неща, но преди се интересуваше много от епидемията и от темите. Но така иначе той е приложен математик, той се занимава с моделиране, с управление на системи и с съвременната държава за управлението и се налага доста сериозна подготовка. Да знае човек класическите трудове, като Борис Джонсън, е много полезно наистина, но не е достатъчно. Добре, благодаря ви. Как беше? Човека, който плаши ли? Как се наричахте? На латински може да ви се «Dum spiro tereo», докато дишам плаша. Но това е така, защото цял живот плаша хората, особено на класни по математика. То е нормално. Доктор Лъчезар Томов, докато дишам плаша. Политика на бързи обороти. Това е темата в следващите минути. Политика на бързи обороти в седмицата, когато едно служебно правителство беше сменено от почти същото служебно правителство. Всъщност леката корекция в състава. В леката корекция се крие драмата на седмицата, а именно липсата на двама министри, знакови имена, харвардските имена, Асен Василев и Кирил Петков. Опасно ли е... може би да представя вече в началото моите гости, както съседнали господин Харизанов. Здравейте, господин Харизанов. Господин Смилов, Даниел Смилов. Добро утро, господин Смилов. Добро добре утро. Дошли в нашата телевизия. Слави Василев. Здравейте, господин Василев. Добро утро. Започвам с вас. Чудесно. Опасно ли е за президента, че каквото и да се случи с новия политически проект, ще влезат в парламента, с колко процента ще влезат? В крайна сметка, така или иначе, дълго време хората ще казват проекта на Румен Радев. Опасно ли е това за президентската институция? Това навярно е така, но не смятам, че е опасно, защото те обяснения, които се оказват невярни, е пълно всеки ден. Така че аз обявих го преди, казвам го и сега отново. И Кирил Петков, и Асен Василев действат самостоятелно. Това не е партията на президента и съм абсолютно убеден в това, което ви казвам. Ще е необходимо ли, господин Смилов, президента дълго време да казва негова ли или не е негова тази партия? Сигурно ще е необходимо. Все пак има някаква генеалогична връзка между този проект и президентството. Още повече, че това са хора, които ще прокарват политики, които прокарваше и служебното правителство на президента. Това, разбира се, е обща база, нали, на която стъпват много партии на промяната. Но все пак такава връзка има. Има и други причини, по които може да се прави връзка между този проект и президентството. Всъщност
така както го заявиха, нали, че ще, няма да се леви, няма да се десни, но ще има реверанси към лявото, очевиден. Това също е нещо, което свързва все пак този проект и с Румен Радев, който е заявявал многократно на симпатии към левия спектър. Така че тези неща са на лице. Ще видим какво ще стане с този проект. Той ще доведе до някакви размествания. Те размествания сигурно ще са по-сериозни сред тъй наречените партии на промяната, но този проект има и потенциал да взима гласове от най-различни партии, включително от някои от партиите на статуквото. Вчера излязаха две социологически проучвания. Може би това се струва да обсъдим, защото това е основата, на която можем да стъпим. И там новините са две. Всъщност, ако това е картината към момента, в следващия парламент ГЕРБ и ДПС, който е потенциален техен партньор, биха имали горе-долу толкова места, колкото имаха и в предходния парламент, който завърши. Тоест, те няма да са в състояние да управляват. Мнозинството пак ще бъде сред тези партии, които ги знаехме, но мястото и тяхната подредба ще се промени. Голямата новина всъщност е, че Има такъв народ, са загубили част от електората си, поне по тая временна картина. Господин Харизанов, достатъчно ли е да кажем, че новото ИТН е в лицето на харвардските министри? Така ли да го тълкуваме, ето като слушаме пренареждането на числата? Не си спомням водещи лица от ИТН да са лъгали така свирепо преди да станат партийци и политици. Така че този паралел не е до край коректен спрямо ИТН. Две неща ще ви кажа. Около месец вече чакаме господин Петков да отиде до Букуреж да си вземе документите, че вече не е воен гражданин. Така и не намира време, пък те са тук 350 км. Нищо работа. Два часа път. Три месеца слушахме господин Василев как господин Спецов няма нищо общо с онази фирма и ревизията била за период преди него, в деня, в който вече няма да е министър. Асен Василев казва, да, всъщност той си е получил документа за ревизията, ама след мен и по топ, оправите се. Така че некоректно към ИТН е това сравнение. Романтичният период ще свърши рано или късно. Нека гледат социология сега колегите, нека размишляваме по тези социологически данни, но пак казвам, те са в един период зареден с романтика. Романтиката рано или късно ще приключи. Мисля, че Конституционният съд в някакъв момент ще допринесе за това. Така че няма лошо в момента да се обсъждат данни. Между другото, господин Смилов, понеже пак хубаво хвърлихте това, нали, ГЕРБ и ДПС, както отидете на едни избори в Кърджали, в Разград, в Силистра, после пак ще си говорим за това ГЕРБ и ДПС, как ще управляват заедно. Крайно време. Смисъл, света не се е върти около Александър Невски, повярвайте. Има и друга реалност. ДПС е единственият потенциален партньор за управление на ГЕРБ. Друг няма. Другите заявяват, че няма с тях да управляват. Това е което казвам. Okay. Нали, когато се търсят гласове за мнозинство, ДПС е единствения, който е заявил някакво желание. А сега какво правят в Кърджали? Припомнете ми кога ДПС са заявили желание да управляват с ГЕРБ, защото аз не мога да се сетя за този момент. Ако може някакъв точен цитат на господин Карадайъ, че те биха управлявали с всеки, включително и с ГЕРБ. Това е тяхната позиция. Прегледайте, на път за Кърджали и за Разград, прегледайте изказванията на господин Карадайъ. Да, освен Кърджали има Варна, ТЕЦ Варна и други неща, където, нали, има доста по-сериозно на кооперация между двете партии. Така че... Как точно? Как може една партия, която е малцинствена... Чешка компания продава на бивш министър свой актив, бившия министър кани господин Доган и там някъде прозира ГЕРБ цялата работа. Има регулатори и така нататък, които, нали, са пропуснали много неща в банката за възстановяване на развитие и така нататък. Регулаторите, ако погледнете, по-голямата част са назначени с мнозинства между ГЕРБ и ДПС. Може да поспорим и за банката за развитие, то с най-голямо удоволствие, но нека водещия зададе темпото на разговора. Нека пък да не изключваме господин Василев от разговора. На кого ще пречи този проект, господин Василев? Как мислите? Откъде ще взима сега гласове? Ясно е. Аз си мисля все пак, че може би най-спокойни трябва да бъдат от ГЕРБ. Нали? Хипотетично най-малко гласоподаватели от ГЕРБ. Не знам, що гледате към мен. Направи впечатление по време на разговора между господин Харизанов и господин Смилов, че всъщност господин Харизанов очерта най-приятелски
къде ще се позиционира ГЕРБ спрямо новия политически проект на Кирил Петков, а именно те ще бъдат очевидно опозиция. И понеже потенциала на смята на Кирил Петков и на новия проект е голям, в този смисъл те биха могли да вземат гласове почти от всички партии, защото желанието на хората да влезат нови лица в политиката, и то нови лица, които се доказали с работа, и господин Петков, и господин Василев се доказали в служебното правителство като популярни лица и като лица, които могат да вършат конкретна работа, предопределя, може би, или ни подсказва каква би била част от динамиката в следващото народно събрание. Ако, разбира се, проекта на Кирил Петков действително участват в нещо, което, нали, трябва да направят структури, трябва да започнат да ходят по страната, защото на голия ентусиазъм, който имат в момента, не смятам, че ще бъде достатъчен, за да станат водеща политическа формация. Отварям още една скоба. Самия факт, че им дават 8-9%, вчера видях едно социологическо проучване, а тези хора на терен не са са задавали въпрос на хората преди Кирил Петков и Асен Василев да обявят официално техните намерения, че се включват в политиката, показва, че реално този процент е много по-висок. Защото ако пуснете хората на терен от днеска, или социологията, която пусне хората на терен от днеска и пита хората, вие бихте ли гласували за Кирил Петков и Асен Василев, със сигурност много по-голяма част от тях ще кажат да, след като самите министри обявиха официално, че се включват в политиката. Да, Асен Василев не обявил, каза, че мисли. Тъй, добре, значи Кирил Петков обяви, той толкова време мислеше за Спецов, че според мен ще трябва да почакаме повече. Той очевидно е човек, който премисля, и това е абсолютно нормално. 4 месеца премислеше шефа на НАП дали е ДДСР. Значи аз разбирам, че господин Харизанов обича интригите, и той обича, и това е модела на ГЕРБ. Той обича, защото това въобще не е същественото в разговор. Че финансовият министър лъже не е съществено за вас. Съществено е, че промяната идва и ГЕРБ си отишла, господин Харизанов. Това е същественото. Ама вие някакси ми го казвате, все едно аз трябва да се разплача в момента. Ама не, вие ако искате да се разплачете, това е ваше право. Аз просто драматизъм ми го заявявате. Просто казвам, че хората ви припознават. Казвам да се разплачва си. Аз радвам се, че в ефир няма да споделите със зрителите. Драматични сюжет да го прозвучат. Просто казвам, че промяната е факт и разбирам, що не ви харесва, защото очевидно ГЕРБ си е отишъл. Аз съгласявам с това, което господин Смилов каза преди малко. Никой няма да направи коалиция с ГЕРБ и в следващия парламент. Не, пак ти трябва да се разплачи. Вижте, разговора доби леко комична светлина. Сега, дали ще плачем или не, има един интересен момент при ГЕРБ. И то е, нали, те са се запазили горе-долу това, което имаха на изборите от 11 юли. Но има нещо интересно. Доверието в Бойко Борисов е по-малко от доверието в партията. И поне според Галп, те дават 15% на Бойко Борисов и 21% на ГЕРБ. А сега това е... Нали, интересно е да чуя какво господин Харизанов мисля. Това е така доста уникална ситуация. До сега, понеже това е персоналистка партия около един харизматичен лидер, нали, той винаги е дърпал партията с по-висок рейтинг от нея. Сега обратно. Партията парадоксално има по-висок рейтинг от самия лидер. И това за мен е важно, защото ГЕРБ някак се съокупали, нали, и те се превръщат в партия, която защитава лидера си от различни обвинения. Част от тях са, поне за мен, основателни. Част от тях може би са раздути. Но ГЕРБ създава това впечатление, че тя води малко окопна война в защита на лидер, който вече някакси няма тая обществена подкрепа, която има. Нали, вижте, и Ангела Меркел, все пак супер успешен канцлер, нали, след дълго време се оттегля. А при нас има този момент, че оттегляли се лидера и всъщност страха е, че партията ще изчезне. А това е интересен момент, който показва, че все пак партията има някаква подкрепа, която е по-голяма дори от тази на лидера. Това е едно. Но за мен друго, което е интересно, и да оставим все пак ГЕРБ на страна, да не говорим през цялото време за тях. Вие ако чакате деконструкцията на ГЕРБ без лидера, ако иска да отговори нещо, господин Харизанов, да чакаме ли деконструкция на партията без Бойко Борисов? Упорито се опитвате да ме вкарате в ролята на говорител на ГЕРБ. Аз за сетен път се наложи да обясня, че не съм такъв. Но... посланията ви все пак малко клонят към ГЕРБ, господин Харизанов. Значи... и както моите клонят към Радев. Господин Василев, но, ако всеки, който каже потвърдено събитието... всеки един, който каже, че господин Асен Василев излъга за господин Спецов, нещо потвърдено с документи от самия господин Асен Василев,
бъде прозрян като Гербаджия, подкрепата за партията ще отиде на 95%. Съвсем друго имах предвид. Но... имате предвид, че всеки, който говори неща, които не ви харесват за господата Петков и Василев, бива превръщан в Гербаджия. Де да беше? Да, партията има по-голяма подкрепа от лидера в... към настоящия момент спрямо Галъп. Спрямо това, което се случва на терен и което виждаме в лайфовете от Шкодичката, защото нали, вече не са от джипката, силно противоречи на данните на Галъп. Аз предпочитам да вярвам на очите си. Не казвам, че има някакъв проблем с данните на Галъп. Нали? Пази Боже, винаги са съвършени, тяхните на маркетлинг са безупречни, но виждам други неща от живия живот и предпочитам да вярвам на очите си. Аз мисля, че тая тема малко я поизчерпахме. Но друго важно, което някакси излиза от сегашната ситуация, е спада на Има такъв народ. И той някакси трябва да бъде обяснен. На какво се дължи? И аз имам една версия. Нали, бих могъл да я изложа тук. Но все пак Има такъв народ в този парламент застанаха зад една принципна позиция. Те искат да управляват с правителство на мълцинството, 65 депутата, което да стъпва на плаващи мнозинства. Плаващото мнозинство означава, че те ще могат да правят мнозинство и с ГЕРБ, ДЕП, с други партии, в зависимост от въпроса. И тук има едно принципно противоречие. От една страна те се заявяват като големи борци срещу модела на управление Борисов, нали, ДПС, както те го наричат. От друга страна, нали, държат единствено на модел, който ще стъпва на плаващи мнозинства, които ще разчитат на гласовете точно и на тези партии. И ми се струва, че това е принципно противоречие. Не, и като оставя на страна естетиката, кой как говори, дали е арогантен или не. Но това е принципно противоречие, което те не съм сигурен, че успяха да обяснят и дори на техните избиратели. Това може би е една от причините за смяната дори в лидерството сред тези партии на промяната, възможността да излезе друг играч, който ще видим тепърва народен Петко колко проценти ще събере, да не спекулираме тук, но има някакъв потенциал. Това ми се струва като въпрос, който самите Има такъв народ би трябвало да си зададат. Древен спор ще се заформи отново. Аз твърдя, че те никога не са желаяли да управляват. Твърдя, че това първо да изберат за премиер-министър от тройната коалиция, борейки се срещу статуквото, беше най-смешното нещо, което се случва в политиката. Най-смешното сериозно нещо, което се случва в политиката от дълго време насам. Нали? Бориш се с статуквото и вадиш човек, който от 25 години в политиката е бил министър в тройната коалиция и вице-премьер, го вадиш за министър-председател, след което го сменяш с човек, който в политически план нямам нищо възпитано какво да кажа за него. Очевидно и двете проектоправителства, и това преди да излезат изборните резултати, и това след това, когато Осин Василев беше изтеглен, имаха за цел да не бъдат приети, да не бъдат гласувани, да не минат в пленарна зала. Те не случайно не стигнаха до пленарна зала, вкараха се в конституционен тупик тогава, късаше госпожа Митева и ни укази решение на парламента, но целта никога не е била на тези хора да управляват. Според мен политическата им култура и политически им интелект, колкото и странно да е да говорим за такива категории, при Има такъв народ, стигат поне до там да са наясно, че не могат да управляват. И аз не провидях сериозна претенция за съставяне на правителство. Имаха всички шансове, ако пожелаят да го направят. Имаха и партньори, които подадаха ръка, но целта не е била да управляват. И това се усети от избирателите, вече се усещи от социолозите. Тук имаме съгласие. На практика и аз мисля, че беше толкова нереалистично това, което се предложи, че можем да се запитаме дали изобщо искаха да управляват или просто имат в главата си такъв модел на управление, който по принцип е неработещ. Това са две хипотези, но... Господин Василев, да продължи. Нека аз пък да изразя различно мнение. Първо ще кажа нещо добро. Има такъв народ, поне не ни загубиха времето. Защото много голяма част от другите новородени политически формации, които спечелиха рязко доверието на българските граждани, които навлезнаха в политиката, по един или по друг начин участваха в властта и тази резултата от тяхното управление не винаги е било добро. Такъв беше случай с Царя, такива бяха и други подобни случаи.
И аз смятам, че има такъв народ, имаха желанието да управлявам. Тук пак няма да се съгласа с господин Харизанов, това не е новина. Така не им правите услуга. Те, ако не си имали желанието да управляват с такъв проекто кабинет, нали, това не е нещо, не казвате нищо добро за ИТН в момента. Аз нямам желание да казвам добро или лошо. С Петър Илиев напред. Просто смятам, че истината е такава, каквато ви я казвам. И, това не е хубаво. Те просто, липсата им на опит в политиката и може би голямото его на господин Трифонов и факта, че той все пак не комуникира с кой знае колко много хора от това, което ние виждаме. Аз мисля, че той не излиза на терен, не се вижда с хората, не дойде в Народното събрание. Това малко стеснява кръгозора на реалността, така каквато той е виждал. И тези причини го заблудиха. Аз също тук съм съгласен, че може би Николай Василев не беше най-добрият кандидат за премиер, ако ти искаш да олицетвориш промяната. Но господин Трифонов сгреши и тази грешка ще му коства много, защото и последната социология показва, че има такъв народ спада като подкрепа. А и вече той няма да получи отношението на партиите на промяната, които получи в началото на 45-я парламент, а именно... И в контекста отворени... на тези размисли, господин Василев, спад на доверието казва, и очевидно ще има отлив в Има такъв народ, завръщането на ГЕРБ. Възможно или невъзможно? Родено от разочарованието на останалите. На това, че партиите на протеста нищо не направиха. Възраждането на ГЕРБ. Как го виждате на 14 ноември? Тук има две хипотези. Хипотеза А. Ако Кирил Петков и Асен Василев не направят или не участват в изборите, не намерят партия, с която да се регистрират или там каквито и да промени... Как активно търсят екогласност, разпитват, може ли разбирам, не секо, може ли с ВОЛТ, може ли с МИР? Значи може. Въпросът е, че това е все още нероден Петко, както каза Даниел. Тоест, ако Кирил Петков не участва, ГЕРБ може би ще остане първа политическа сила. Но дори и това да се случи, смятам, че те няма да могат да управляват поради простата причина, че заявяваните намерения на останалите партии в Народно събрание, изключение на ДПС, както отбеляза господин Смилов, категорично няма да иска да управляват с ГЕРБ. Цялата политическа реалност от година и половина насам е обърни страницата Борисов, смени модела на управление Борисов и консенсуса в българското общество и в българския парламент, апропо, е абсолютно очевиден в това направление. Тоест, ГЕРБ няма как да се върнат. Вижте, аз вече отговорих на този въпрос, но пак да си кажа. Ако гледате пак тая социология, това, което излиза, че ГЕРБ запазва нива на подкрепа, около 21-22%, това е което му дава. Това не е възход, това е запазване, което показва устойчивост. Нали, ако гледаме тези данни, партията, която расте на практика от останалите, е по-скоро Демократична България. При БСП има различни тенденции. Но тъкмо сега няма ли опасност харвардските министри да я разцепят, Демократична България? Виждате ли такава опасност? Тук влизаме в разговора на тази хипотеза. Леви, десни, тази идеологическа и политическа структура, която не е ясна. Лява или дясна е? От Демократична България ли ще взимат или от БСП ще взимат? Вижте, от кой? Има два сценария. Общо зад ясно е, че тези партии на промяната ще имат около 70% от местата в следващия парламент. Въпросът е как тези места ще бъдат разпределени. Сега има някакъв вариант. Просто проект на Петков и Василев да се окаже някакво второ издание на Демократична България и негативният вариант за Демократична България, ако влязат в конкуренция с него. Има и друг вариант, където те се позиционират по-в центъра, по-в ляво, нали, имат послания към друг тип електорат и успяват да разширят тая периферия. При този вариант, всъщност, тъй като е ясно, че тези две формации ще се сътрудничат една с друга. И каква ще е формата? Тоест, ще се сбъднат. Аз помня Христо Иванов, какво беше казал преди 5 години. Няма ляво, няма дясно. На там отиват работите с Харвардите. Господин Петков каза нещо от сорта. Между другото, нали, аз не съм изненадан, че според господин Смилов, Демократична България е във възход. Даните не се вижда нещо по между другото. Вижда се, че спира техния растеж и той спира заради нови политически проект, ако ще има такъв. Нищо чудно по стар български обичай да се разцепят ни гласове и да се разделят, вместо да се яват заедно, но Демократична България ще имат проблем, защото при сходна политическа философия, няма ляво, няма дясно, десни резултати с леви мерки, гледаме центъра, гледаме, нали, да
да не се заявяваме чисто идеологически. Това са остарели кливиджи и така нататък. При пълно единодушие и общо взето пълно съмишленичество по отношение на това какво трябва да се свърши, което Демократична България непрекъснато заявяват по адрес на господата Петков и Василев, рано и късно човек все пак ще трябва да гласува за едно от двете неща, ако те се върват отделно. И когато имате еднаква идеологическа платформа, еднакво политическо позициониране, еднакви конкретни цели за изпълнение във властта, и от една страна имате Атанас Станасов и Иво Мирчев, от друга страна имате Кирил Петков и Асен Василев, нали, чисто естетически да се гласува за нещо ново става изключително лесно. В този смисъл сложни задачи трябва да решават в Демократична България, ако господата Петков и Василев ще се върват отделно, тъй като нещо ново, нещо, което несъмнено изглежда по-добре, по-харизматично, по-добре говорещо, по-неопетнено от дълго участие в политиката в годините назад, би било по-интересно за избирателя, а този избирател в крайна сметка ще е един и същ. Аз смятам, че истинското деление в българската политика не е между ляво и дясно, а е между тези, които смятат, че властта по време на Борисов е добре и живеехме добре, и те, които смятат, че трябва да обърнем страницата. Самия факт, че две последователни народни събрания поставиха партиите на промяната като по-голяма численост, показва, че хората имат желание събрания? Да обърнат страницата Борисов, и това е по-голямата част от обществото. Кога се случва, и в контекста на това, партията на Кирил Петков има възможност да расте не само в рамките на избирателите, които вече са спечели Демократична България на Майя Манолова формацията, Има такъв народ, а имат потенциала според мен да вземат... Кое наричате партии на промяната и в кое народно събрание са имали мнозинство? Ами и това 45-то и 46-то народно кое събрание. Кое наричате партии на промяната? БСП, партия на промяната? Всички останали без ГЕРБ и ДПС. И БСП. Партия на промяната. Ами БСП в крайна сметка се оказаха доста последователни в 44-тия народно събрание. Симпатично новина, бяха, че БСП са партия на промяната. Да, аз разбирам ефемизма, но в крайна сметка тяхната последователност и това, което показаха и в това народно събрание с действията на Корнелия Нинова, и в миналото, и в 44-то, дори когато Борисов доминираше, е опозиция на този модел на управление. Това прави БСП партия на промяната, в моите очи. И очевидно доста хора ги разпознават. Уважаеми господа, на финала сме на този дълъг, но важен и очевидно актуален разговор в седмицата на смяна на две правителства. Започнахме този разговор с произнасянето на името на държавния глава, на президента Румен Радев. Ако искате пак така да го завършим, безалтернативна ли е към този ден, към този час фигурата на Радев като следващ президент? Ще има ли истинска битка? Как мислите? Истинска битка ще има ли? Сега, в момента, в този час и в тази минута, в която задавате въпроса, да. И дали ще има истинска битка, очевидно към момента никой не знае, аз поне не виждам такава. Да, влиза като тежък фаворит за момента, безалтернативен, въпреки напаните на господин Александър Томов. Той също произлиза от партиите на промяната, едно от лицата на промяната в годините назад, борец с модела Борисов. Ние затова утре сме го поканили, за да обясни как влиза в кампанията. Нека обясни, важно е. Добре, безалтернативността на Радев. Ами вижте, тя в момента е фактическа. Той не е фаворит, то просто няма други. Не е смисъл. Да. Така че нека поре да видим другите партии с какво ще излязат, за да коментираме това. Но самия факт, че толкова дълго не излизат с нещо, означава, че нямат и някакъв много силен кандидат. И това е нещо, което трябва да ги притеснява. И тук, нали, и ГЕРБ трябва да се притесняват. Но аз мисля, че и Демократична България също имат нужда от собствен кандидат, за да имат лице. Много, аз смятам, че е много тънък момента за всички останали политически играчи. Те дори и БСП се опитаха да си направят интрига, апропо. Те продължават с те опити. Да, продължават с те опити. Смятам, че това рано или късно ще приключи, защото кандидата, който БСП ще подкрепи, сигурно според мен ще бъде Румен Радев, освен ако не искат да се колективно да се самоубият. Но това поставя всички останали партии в трудна позиция. Ти с какви аргументи ще излезеш срещу Румен Радев? Юмрукът е това, което промени българската политика. Юмрукът е този, който направи Борисов да слезе на джипката. И какво ще каже срещу юмрука? Абсолютно, според мен, затова партиите не си показват кандидатите, защото в момента, в който излезне кандидата на ГЕРБ, аз с много голям интерес тогава, може би пак ще се видя с господин Харизанов някъде по студията, да обменим тогава тези, кой какво от тези кандидати ще каже, защото Финал. Тук малко ми се струва, че се надценява ролята на юмрук.
Важното, което става, е трансформацията на партийната система. Крайна сметка сме парламентарна република. Основното важно за властта са парламентарните избори. Да, нали, имаме съвпадение сега на президентски и на парламентарни, но това, което ще е с дългосрочен ефект, е каква ще бъде партийната система, която ще се наложи. И господин Харизанов, финалното изречение от вас. Юмрука доведе безвластие, доведе Спецов, доведе редица проблеми в обществото, на които господин Василев със сигурност не се наслаждава. Доведе едно служебно правителство, което е доста по-актуално от правителството на Борисов. По-актуално? Да. Това какво трябва да означава? Подкрепата на социологическите измервания показва, че правителството на Янев е много по-одобрявано от правителството на Борисов. И към кой е момент? Към момента на застъпване. Ами, добре, okay, уважаеми гости, аз ви предавам така да приключим, защото моменти, ни в студиото влиза представител на служебното правителство, а пък това нека е достатъчен видим. Повод да го чуем, да го изслушаме. При нека това личността на професор Денков е интересна, защото мнозина в тази седмица, в която беше обявен старт на политически проект, питаха, а къде остана Николай Денков? Къде остана, ще ни отговори сега. Професор Николай Денков, министър на образованието в студиото на нашето предаване и на Българската национална телевизия, с което ви поздравявам, професоре. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Както се казва, възможност да си изберете как искате от образованието ли да започнем или от политиката, наистина, защото до сега говорихме по политически теми. Вие сте водещ. Ако искате наистина с образованието да започнем, защото пък в началото на предаването чух един съвет към вас от ваш колега, уважаван математик Лъчезар Томов, доктор Томов, който даде съвет, че ако няма мерки в училищата, много скоро ще има много сериозен проблем там. Не става дума за затваряне към този час, но пък това не знам дали кореспондира нито с желанието на родителите, нито с желанието на образователното министерство да има присъствено обучение, в крайна сметка нито с желанието на правителството. Та, максимално колко ще издържите присъствено в училище? Ами, много хубав въпрос. Нека да почнем от там, че през последните 2 месеца в общественото пространство непрекъснато се говореше присъствено. Нека също да повторя отново, ние сменихме радикално системата, по която ще отваряме, затваряме, ще следим какво се случва. Това е съвсем нов механизъм, който не беше изпробван преди да почне 15 септември. Разбира се, има и своите рискове, но той е насочен максимално към това да бъдат отворени училищата. Това, разбира се, означава, че ние създаваме рискове за децата и за учителите и от тук нататък цялото внимание трябва да бъде насочено в тази посока. Разбира се, от тук нататък трябва този труден и сложен баланс, особено на фона на това, че голяма част от учителите, от персонала в училище остава невакциниран. За децата ясно. Те са малки, не могат да се вакцинират или поне голяма част от учениците не го правят. Така че, когато има голям брой невакцинирани, как ще стане този баланс? Добре, нека да почнем от това, че балансът той е създаден с механизма, насоките, които публикувахме. Там сме намерили този баланс максимално отворено, но ако има болен ученик, карантинира се паралелката, директора решава, 10% училището минава се към ротация или изцяло се минава към електронно обучение. Всичко това е разписано, това е баланса, който казваме. От тук нататък цялото внимание трябва да бъде насочено към 2 неща. Едното е вътре в училището да спазват мерките, както казвате, защото едно дете, един учител би могъл да зарази много други. Нали? И това е което трябва да внимаваме. Затова моят призив към учители, директори на училища, родители, гледайте внимателно децата около вас. Ако видите и най-малък симптом, че нещо може да не е наред, по-добре дръпнете детето, приберете го вкъщи, тествайте го, за да не пламне цялата паралелка или цялото училище. И второто, което е много важно да се каже, е, че какво става в училище, зависи от това, което става в квартала, града,
около училището. Вчера излезоха едни много интересни данни. Тествахме учители, ученици. Действително, ситуацията изглежда добре около 15 септември, но примерно най-висок процент от карантинирани учители, знаете ли къде имаме? Не е в София, не е Бургас, не е Варна, в Търговище. Защо в Търговище? Защото по-миналата седмица Търговище беше в тъмночервената област. С други думи, това, което имаме наоколо в училище, е източник на заразяване, което може да влезе и в училището. Затова моят призив също и към останалите, които са извън училищата, спазвайте мерките, пазете се, защото ако не внимавате, ще заразите и децата. Разполагате ли, господин министър, с актуална статистика, колко учители са в момента болни, карантинирани и не дай си Боже починали? Например, за година и половина колко учители починах? Статистиката е доста печална миналата година и това е важно да се знае. Над 100 учителя починаха миналата година, плюс още около 20 човека непедагогически персонал. Затова не се говори достатъчно и затова през цялото време аз обяснявах, че да, присъствено обучение, но също и мерки, за да можем веднага да минимизираме риска, ако изкочи проблем. Това, което не се казва, е, че също деца загубиха живота си миналата година и тази статистика има. Аз все още не искам да вдигам много голяма така тревога в това отношение, защото нямаме основания тази година, но миналата година, въпреки затвореното училище през дълги периоди, имаме жертви сред децата. Затова тази година по друг начин сме подходили. В момента, в който се появи дете, веднага се карантинира паралелката, но не се затваря училище. Господин професор, към примера от съседна Гърция, тази седмица беше добавена и новината от Италия, т.е. цели професии, за които става задължително вакцинирането. Смятате ли, че учителската професия трябва да бъде сред тях? Задължително вакциниране за учителите. Значи, първо да почнем от там, че в момента около 35%, включително и с първа игла са около 3%, от учителите вече са вакцинирани. Отделно над 20% са преболедували. Така че ние имаме едно покритие от естествена и от медицинска вакцина от около над 50%, малко над 50% от учителите. Лично моето мнение е, че едни задължителни мерки могат да бъдат налагани, когато обществото ги подкрепя, когато е ясно, че това ще помогне на хората. За съжаление, в България, когато излезе някой и каже да, вакцинирайте се, аз съм го казвал десетки пъти през последните месеци, се намират други хора от парламентарна трибуна, в комисия по здраве, опазване и така нататък, които излизат и казват обратното. Това е проблема на българското общество днес. То беше объркано от лъжепророци, които пренебрегват медицинските доказателства, че ваксините спасяват живот. Да, това ли ви е обяснението сега? Тук, може би, отговора го очаквам от вас не като администратор, а по-скоро тъкмо като общественик, като учен, като професор, като трети мандат сте министър на образованието. Откъде идва това недоверие? Какъв е този феномен? Сега само не обвинявайте българите, че са еди какви си, защото той е световен, нали? Той е обществен феномен. Защо има недоверие към науката? Значи аз по никакъв начин и никога за нищо не съм обвинявал българите. Нали, това изобщо не ми е минавало и през ума. Аз действително обвинявам тези лидери, които не само безотговорно, до сега винаги съм казал безотговорно, казват тези, които са в противоречие с медицинската наука. Но сега казвам, че те говорят и опасно. Заради тези техни призиви има и лидери на политически партии, които злоупотребяват с тази теза. Хора ще загубят живота си. Това е, което ние изпускаме в този дебат. Добре, аз помня точно преди година на хоризонта, след дълго завръщане, се завърна Асен Василев и Кирил Петков. Вие бяхте в тандем и тримата. Говорихте за масово тестване. Те показваха тестове, призоваваха Бойко Борисов да започне масово тестване в държавата. Ето, картината се промени. Сега вие сте властта, Борисов е опозиция. Що не правите масови тестове вие? Значи, това, което първо, за да могат да работят масовите тестове така, както ги прокламирахме тогава, имаше две условия. Едното е да имаме само отделни огнища на зараза и тогава тестовете се използват да се видят къде са тези огнища и да се потисне там, а не да се затваря цялата държава. И второто условие беше тестването да се прави на границите, така че да не могат да влезат хора отвънка. Логично, просто и ясно.
Но тогава нямаше желание това да бъде свършено. В момента ние имаме заразяване в цялата страна. Чудим се дали то е дифузно или и така. Не може да се направи по този начин. Вместо това сме осигурили условията. 20 000 учители в рамките на 2-3 дни около 15 септември се тестваха. Оттам знаем какво е положението днес. Ученици също бяха тествани. Също знаем какво е положението в момента. Тоест карантинираните знаем за учениците. Извинявайте, тук не внимавах. Но от тези учители ние знаем какво е положението и то днес на 15, 16, 17 септември още не е тревожно. Въпросът, който аудиторията на Българската национална телевизия предполагам очаква и отговора, който очаква от вас, професор Денков, Николай Денков ни гостува, министър на образованието. Защо не последвахте харвардските си колеги? Отговорът мисля, че е доста ясен. Ако правителство не се сменяше на 15 септември, а 2 или 3 месеца по-рано или 2 или 3 месеца по-късно, вероятно щях да бъда с тях. Но при положение, че през последните 3 месеца ние подготвяме тази система, организираме я по различен начин, слагаме един много труден механизъм, при който да следим във всяко едно училище какво се случва, за мен беше некоректно аз да напусна системата, да сложа един нов човек, който не познава как работи тази система, и да се опитаме да я подкараме на 15 септември. То е само и единствено ангажимента ви в Просветното министерство ви за сега да кажем, ви държи далеч от Василев Петков. Този ангажимент е важен. Разбира по две се. Причини. Първо, тук говорим за една изключително важна система за здравето на децата и учителите, отново да кажа, за тяхното образование, което също дългосрочно е много важно. И второ, когато стане дума за образование и политика, аз съм го казвал много пъти, в образованието има място само за една политика. И това са образователните политики. Никакви партии, никакви политически проекти, никакви партийни дейности нямат място в образованието. Професор Денков, когато през лятото стана ясно, че част от причината Асен Василев и Кирил Петков да не намерят място в предложения кабинет от Има такъв народ, беше причината, че предложението е да се отнася за вас тримата. Тоест, вървите в пакет. Сега обаче не излизате от пакета, нали? Пак сте си в пакет. Както казах, това бяха други времена. Можеше да влезе нов човек, който да подготви системата. Да. Искам да кажа, че живот и здраве след 3 месеца, като ви свърши мандата като министър, влизате ли след 2 месеца, пардон, влизате ли в партията? Да. Продължавате ли с тази партия? Значи, този въпрос, докато аз се занимавам с неща, винаги ми е било принцип. Аз имам отговорности в момента. Тези отговорности са към образователната система. Целият ми фокус е в тях. Когато мине кризата, ние сме във вълна, да не забравяме, всички математици предричат, че може да има следваща вълна, че се очаква да бъде свързана с образователната система. Моята задача е да минимизирам, доколкото е възможно, следващата вълна в образователната система, без да затваряме училищата. Това е целта. Пак да ви върна към политическия проект. Очевидно е гореща тема и хората се интересуват, а пък като близък на двамата бивши вече служебни министри, моля ви да ни кажете, професоре, какво знаете за политическия характер на този проект? Какво ви е известно за промяната продължава? ПП, така ли ще се наричат? Продължава ли промяната? Въобще, какво знаете вие за политиката? Аз не знам. Това, което мога да кажа много ясно е, че аз познавам Кирил Петков и Асен Василев от години, но това, което е най-важно, че по време на служебното правителство те показаха не само, че искат промяна, а че знаят и как да я направят. Аз се възхищавам на тяхната смелост да навлезат дълбоко в корупционните схеми. Тук няма нужда да говорим, че или няма основа да казваме, че те само са показали разни неща. Да припомним, че Кирил Петков спря едни заеми от ББР, които така бяха на доста голяма сума. Асен Василев направи една актуализация на бюджета, въпреки че много хора казваха не я прави, но в тези срокове да направиш актуализация, с която сега ще има пари за медицински работници, за бизнеса, за пенсионерите, всичко това има значение. Така че те знаят как се случват нещата и аз действително се възхищавам само на това, което правят. И само преди малко на вашето място пък имаше контратеза, изречена от наш събеседник. Какво стана с гражданството на Кирил Петков? Конституционният съд ли трябва да се произнесе? И какво стана с Спецов? Наистина ли извършвал ДДС измами, както се оказва в последния ден? Тоест има и контратези, искам да кажа. Има контратези, но действително Конституционният съд трябва да се произнесе за каквото има там. Това как е негова работа. Как
как трябва, господин министър, да се реши спекулацията, че това е проект на Румен Радев? Как трябва да бъде преодоляна тази спекулация? Дълго време ще си говорим, същинска партия ли е това на Румен Радев или не? Или е само прикрита? Нямам представа, трябва да питате Кирил Петков и Асен Василев за това. Аз не мога да кажа нищо по въпроса. Това, което знаме, че те са хора с визия, те знаят как трябва да се променят нещата. Това, че са били служебни министри, е очевидно, но оттам нататък моето впечатление е, че те си тръгват по техния път. Между другото, както и те, така и аз винаги съм казал, че също президента Радев за не за юмрука, а за куража да бръкне здраво в проблемите на държавата и да каже не може повече така, заслужава най-високо уважение от всеки един български гражданин, според мен. А споделя ли се двамата пред вас така политическата си посока? Какво очакват? Какви амбиции? Сега не говорим за проценти, ще вземат ли 10% или не, но не. Как ще се позиционира? Въобще споделят ли за вас визия за парламентарно дълголетие? Не, аз мисля, че те трябва да говорят за политическия проект. Не е моя работа. Това, което ясно мога да кажа, е, че напълно добре разбирам това, което казаха, че с десни средства могат да се извършат леви политики и те го показаха на практика. А ако ти спреш кражбите, ако имаш правилните хора, които да събират данъците, митата и така нататък, ти имаш средства, с които можеш да подкрепиш образование, пенсионери, наука. Това те показаха, че може да се случва. И това е, което искат да правят в бъдеще. Нека да напомним, че парламента можеше да свърши част от тази работа, но за съжаление не можаха да сглобят партиите. Тяхната идея сега вероятно да сглобят парламент, който да почне да върши тези неща. Това е големия въпрос. Какво ще се случи? Защото, примерно, повод за въпроса, който ще ви задем, са думите на Атанас Атанасов през миналата седмица, че харвардските министри още по времето на току-що от миналия мандат са имали контакти с Демократична България. Тоест и тримата не е тайна, това не е публична тайна, че и вие, и Асен Василев, и Кирил Петков сте близки до Демократична България. Да не стане така, че да разцепите градската десница накрая. Вижте, това, което се видя в парламента е, че партиите трябва да си говорят, трябва да търсят общи принципи, да се обединяват около общи цели, ценности. Така че аз съм сигурен, че Кирил Петков и Асен Василев с техния подход точно това ще търсят, да могат да си говорят и с едните, и с другите, и с третите. В това няма нищо лошо. Направихте ли, стига с този проект, искате ли да посложим точката, направихте ли ревизия в образованието? Направихте ли, господин министър? Да, сега, ясно е, че в образованието си има свои особености. Когато влезахме в министерство, беше изключително важно буквално от първия ден ние да влезем в изпитите. Тогава бяха националните външни оценявания, държавните зрелостни изпити и фокуса беше върху това. Сега фокуса е върху овладяване на потенциалната епидемична вълна. Но междувременно ние си правим проверките. Има неща, които виждаме, че не са както трябва. Нали, събираме документите, те ще си намерят тяхната реализация. И както стана ясно, покрай 15 септември вече няма дефицит на учители. Това пък е една добра новина. Значи вече има желаещи да стават учители. Има и това, разбира се, резултати от политика през последните години, но също така е изключително важно да знаем, че учителите действително не е въпрос само на заплата, уважението, което показваме към тях, защото те са едни от най-важните хора в нашето общество, от тях зависи бъдещето. Това е, което трябва да ни обединява. Добре, в заключение, приоритетите на Просветното министерство в едни сложни есенни седмици, месеци, когато ще има и нова политическа реалност, нови избори, когато ще продължава COVID-пандемията, максимално присъствено, дума не казахме за университетите, но това важи и за тях, нали така? В университетите се учи и в българските училища се учи. Точно така. Докато няма локални огнища на епидемични проблеми, те учат присъствено. В университетите има малко по-голяма гъвкавост, защото част от университета решават лекциите да са онлайн, а практическите упражнения да са присъства, но там няма проблем. Приоритетите всъщност са два, но те са много големи. Едното е овладяване на кризата, епидемичната криза в училищната система, така че да постигнем тези цели, които сме поставили. Второто е да не забравяме, че има огромна работа по подготовка на проектите и програмите, свързани с финансирането в образованието и науката. Ние плана, оперативните програми, образование, научни изследвания и така нататък сме ги докарали те да са почти готови като текст. Но от този текст на програмите,
да влезат средствата в училищата, в университетите, в научните организации, има огромна работа, която даже не е започнала по същество. Така че това ще бъде втория голям приоритет. Аз ви благодаря за този разговор. Министъра на образованието, професор Николай Денков. Ще се видим скоро, веднага след рекламите. И още малко политически сюжети добавяме към отминаващата седмица, уважаеми зрители, с следващия ни гост. Той ще говори за скандалите между Европа и България. Да, европейските скандали са едни, но българските са други. Ангел Джамбазки го познавате добре, не само като евродепутат, като зам-председателя на ВМРО, като един от представителите на консерваторите в Европейския парламент. Господин Джамбазки, добро утро и добре дошли в студиото на нашата телевизия. Доброто ви, добре заварили. Радвам се, че сте тук, за да имаме възможност да поговорим. Сега. Доста критична през седмицата беше Урсула фон дер Лайен, шефката на Европейската комисия, която говори за неравномерен темп на ваксинирането в различните държави. Да не би госпожа дер Лайен да ни иска да ни подскаже, че ще има задължително ваксиниране. Как мислите? Натам ли върват нещата? Как да се стимулира ваксинирането в България? Май е чула Радан Кънев, не знам. Като говори след нея, няма как... Не, преди нея говори, защото беше в друг дебат. Не вярвам това да е причината. Сега аз не съм привърженик на задължително вакциниране. Но категорично твърдя, както и вашия предишен събеседник, който в тази тема беше доста подготвен и доста и умерен и на разумни позиции, е, че доверието трябва да бъде в медицината и в лекарите. В днешни времена има много фалшиви пророци, хора, които злоупотребяват с тази тема и обричат наши сънародници на смърт буквално. Защото някакви хора слушат от телевизора, как им се говори, че някой ще ги чипира, сякаш. А един или друг предприемач, като Бил Гейтс, единственото му желание да чипира населението на Краводера, за да знае къде ходят тези хора през деня и какво правят. Не вярвам да е точно така. А факт обаче, че трябва да има една по-спокойна и по-разумна информация и трябва да има едно спокойно насърчаване на хората да пазят своето здраве. А другото е безотговорно и другото причинява смърт. И не трябва да бъде подминавано по този начин. Да, има политически спекулации, има политически партии, които от това се изхранват. Това е буквално някакво лишоядство, мародерство от починали хора. Но не, ако тръгне в посока на някакво задължение, това би изплашило още повече българските граждани. В рамките на шегата, макар че тази тема не е за шеги, изобщо не е за шеги, защото, пак казвам, хора умират, ако трябваше да се прави разумната пропаганда на тази тема в България, трябваше да се каже, че тези неща са дефицитни и ги няма. Тогава според мен повече хора ще да ги потърсят. Сега, слушайки ви, разбира се, вие сте си твърдо за вакцинирането и ваксините. Може би. Аз съм може за защита би, на здравето и на живота част от аудиторията. Това ще стори странно, защото те си казват, патриотите са смели хора, използват, нали, националистите смели хора, използват друга риторика, може би са антиваксари голяма част от тях. И тук сега се оказва съвсем различно. Това е безотговорно. Съвсем различна картина. Безотговорно, защото и в нашия предварителен разговор ви казах, ние всеки ден правим срещи, виждаме много хора. Голяма част от тях са възрастни, с придружаващи заболявания. Можем ли да рискуваме на една среща, на която сме поканили хора да си говорим за политика, някой човек да се разболее и да почине? Как ще гледаме неговите близки след това? Национализма, патриотизма означава да се грижиш за здравето на нацията, на хората, те да бъдат живи и здрави. Нали, това е здравата нация. Така че тази налудна пропаганда е изключително опасна и тя непочтедна от негодниците, които я правят. Но това е за тяхна сметка, тяхна съвест са тези неща, които правят. Това мога да кажа. Да, отбурния политически живот в страната, особено последните три месеца, какви изводи си правите, господин Джамбазки? Примерно, изчегъртването беше основно дело на служебното правителство в първия му мандат, може би така ще продължи и във втория, но като че ли то пропусна ВМРО. Повече ГЕРБ чегъртаха. Това някак си успокоява ли ви? Спокойно ли ви е? Това, което не ме успокоява, е картината на бензиностанците в магазините. Защото изчегъртването и тези всичките неща, които щяха да правят тези хора, завършиха с рязко повишаване на цените на тока, най-скъпия в Европа, на горивата, на основни хранителни стоки. И грижайки се за интереса на българските граждани, аз много така съм скептичен по темата това, че някакви хора се обиждат и се плюят по най-кароцарски чубански начин в Народното събрание. Безобразен, между другото. Подобен език Народно събрание не помни от годините около 19-майския преврат. Ако се върнете назад и проверите какво е било отношението, това е било от причините, но от причините после да се установи едноличен режим и да няма да се разпуснат политическите партии. Но не знам дали това забавление, което представя Народното събрание,
е, така може да компенсира огромния скок на цените на всичко в, в бита. Идва зима, в която българските граждани изобщо няма да им бъде до изчегъртване, ще трябва да си плащат ток. Още не са го видели, защото тока за битовите абонати не се е качил толкова драстично, но тока за индустрията се качва. А всъщност всяка една средна или малка фирма в България по някакъв начин е засегната или от повишаването на горивата, или от повишаването на електрическата енергия. Виждате, че фирми започват да затварят, защото им е неизгодно да работят. И това ще нанесе много тежки щети на бюджета на всяко семейство. Така че време е да спрат да си играят изчегъртвания, а да започнат да работят. Така както това толкова мразено предишно управление успя да задържи цените на тока и на горивата на едни приемливи нива, би трябвало и тези да го направят. Например, това, което трябва да направят сега, то е задължително да обявят мораториум за износа на електроенергия. Задължително. Да разкарат комисията за енергийно и водно регулиране. Тя е безмислена, безумна комисия, огланявана от Демократична България, която вижда какво прави. Нали, все пак някой трябва да, деца каза, да понесе отговорност там. Другото, което трябва да се направи, всичките мощности да работят, да бъдат пуснати, да се изпълнят капацитета и по някакъв начин да се овладее тази ескалация и тази вълна, която се дига и която пак ще изкара хората на улицата. Сега да ви кажа, и без да сме врачки в студиото, искам само да ви кажа, че зрителите могат да разберат, че идват избори. Щом един политик почва да говори колко е тежко положението, как цените се дигат, хвърчат, има инфлация и колко става тежко положението, ясно е, вие сте в предизборна кампания. Господин Любенов, това е ясно. Предизборната кампания никога не е свършила, много път сме си говорили с вас. Не е нужно да им го казваме ние с вас. Те го виждат, когато отидат на касата на магазина. Те го виждат, когато отидат на касата на бензиностанцията. Ще ви дам едно сравнение. Вчера се прибирах от Страсбург насам, за да бъда ваш гост. Дизеловото гориво в Люксембург на бензиностанците е евро.2. И в България е по-скъпо от Люксембург. Люксембург, стандарта на живота е огромен, несъвместим с нашия. Е, тогава тук има някакъв системен проблем и въпросът не е към тези лошите, които управляваха преди. Вече имате два мандата, две народни събрания, някакъв зверилник на хора, които ходиха скъсани гащи, изкъсани, не знам какво, си се обиждаха по най-грозния начин. Към тях и въпросът, защо цените са такива в момента? И пак ще ви кажа, не, ние няма нужда да им казваме. Те като отидат на каста го виждат. И ще питат някой защо това се случва. А какво е вашето обяснение, господин Джамбазки, за това, че партиите на промяната втори път не успяха? Как си го обяснявате сега? Ако трябва, примерно, да персонифицирате или да търсите вина. ИТН казват, Демократична България са виновни. Майя Манолова казва, БСП са виновни. ГЕРБ казва, всички са виновни. Кой носи вината, че не стана в този парламент? Без да бъде персонална оценката, която ще дам, според мен се дължи на няколко неща. Първо, на некадърността на тези хора. На кои хора? Всичките те. Те имаха големите заявки. Като бяха ВМРО в парламента, много беше кадърен парламент. Сега всички са некадърни. Пак ще ви върна на цените. Нали, това не е ли някакъв мерител? Как живеят хората? Ако хората имат достатъчно средства и могат да си пазаруват спокойно, значи управлението се справя. Не казвам, че предишното управление било най-добро. Не, имаше много критики и към нас, и към нашите партньори. Никога не е било перфектно. Но пак казвам, вижте цените. От една страна това е некадърност. От друга страна, тези хора очевидно се ревнуват и мразят едни други по някакъв начин. След като се нападат и се обиждат толкова лично и персонално, това не е политика. Това лично отношение не е политическо. И на трето място, според мен, никой от тях не иска да управлява. Просто защото знае какво се задава и вижда кашта, която се забъркали. И се опитват всички да избягат от отговорност. И едните и другите си поставят такива условия, които да бъдат неизпълними. Вие забелязахте ли, че целият техен разговор беше с кого те няма да управляват? И съвсем очевидно, след като разпределението на гласовете е такова, каквото беше в последните две народни събрания, или трябваше да се съберат всички заедно, които тук слушах и вашите предишни гости, преди министъра, които така обсъждаха темата. Ами ако се бяха събрали тези, които твърдяха, че са партии на протеста, можеха да управляват два пъти. Те загубиха времето на българските граждани два пъти. 6 месеца е застой, буксуване и простотия. И безобразно поведение. Защо е това? По трите причини. Некадърност, неумение и това, че освен личните им отношения, всъщност ги е страх и не искат да оправят, искат да прехвилят горещия картоф на някой друг. Това е простият отговор. Искате ли две думи за ВМРО в тази политическа обстановка? Сега, пак ли гледате, очевидно, гледате към изборите, разбира се, даже и към двата вида избори. Но първо към единия. Като не стана с НФСБ и с ВОЛЯ, как ще стане третия път? След малко в 10 започва нашето събиране. Аз ще защита моята теза. Моята теза е, че след явяването в коалицията, която беше абсолютно наказана от най-вече от нашите избиратели, даже не от останалите български граждани, това, което трябва да се направи сега е да се явим сами, изразявайки
позицията на нашата идеология, нашата идея. Това е български национализъм. За разлика от тези проекти, които се правят в момента или се правиха преди, за мен проект в политиката винаги е звучало някакъв опит за злоупотреба. Тази приказка от преди малко няма ляво, няма дясно. Българският народ е мъдро е перифразира през лява ръка и десен джоб. Така стоят нещата при тези хора. Има ли проект? Знаете, че се подготвя някаква измама от правителството от 2001 година насам. Проектът без идеология какво означава? Някакви хора са се събрали, те теглят един бърз кредит, взимат някакви решения и след това изчезват. Ние имаме своята идеология. Ние сме историческа организация. Така че трябва да се явим сами, без да се притесняваме от това, че нашите симпатизанти и привърженици ще ни кажат, вие направихте грешка минали път. Да, направихме грешка. Това е безспорно. Да защитим резултат, какъвто можем да защитим и да продължаваме тази битка напред. А човешки, не като политик, питам вие така, човешки, боли ли ви, че Възраждане са пред вас? Тегаво ли ви е, че Възраждане са преди вас? То не е въпрос дали е човешко или не е човешко и не е въпрос дали са преди или след нас. ВМРО е преживявал възходи и падения и сега е един цикъл, който е най-долу. Това ще бъде променено. Да не се превърнат в истински автентичен национализъм. Онзи ден гледам проучванията. 3,5 имат Възраждане. Те са на крачка от парламента. Вижте, всеки има право на битка под слънцето. Не възразявам, когато става дума за политически идеи. Но прощавайте, тази партия, която е един човек партия, няма нищо общо с българския национализъм, каквото и да говори. Няма как да се обяснява, че това е някаква ново, модерна и неопетнена политическа сила, при положение, че човека партия, който оглавява, който беше мой колега, служител на ВМРО дългогодишен, заместник председател заедно с мен, е бил във ВМРО, бил е кандидат на ВМРО, бил е кандидат на Движение напред, бил е кандидат на Български народен съюз, бил е кандидат на политическа партия НФСБ, бил е кандидат на политическа партия Атака за кмет на Варна, бил е кандидат на една някаква местна коалиция, там с едни дружинки детелинки във Варна, няколко варианта. Подкрепяше госпожа Татяна Дончева, ако не бъркам. Е, това ли е ново политическо лице? Това ли е нещо ново? Не, те имат право на своето съществуване. Както се казва, желаем успех да са живи и здрави. Но това не е националистическа партия. Тя в момента паразитира на една тема, след която следват покойници, следват трупове. Това е антиваксърската тема. Този човек се снима със снимки, с маски и казва, хвърлете маската. Това винаги е било неговото поведение. Така че не е проблем. Ще има ли ВМРО кандидат президент? Логично е да има. На тези избори ще има две кампании. Вие ли сте? Предстои да се реши, но моето решение е не. Само за това не съм бил кандидат и мисля, че няма да е удачно. И така, ще бъде по-негативно. Аз па си мисля, че имаше светли години за ВМРО, в които дещо имаше избор, все Джамбазки беше там. Айде да е кандидат, обаче, кмет, айде! Айде да е евродепутат, айде! Това обаче не е разумно. В дългосрочен план. Но имало светли години, когато ВМРО била трета политическа сила, заедно с НФСБ и Атака на президентски избори, с 500 000 гласа, 600, когато кандидат беше Красимир Каракачанов с вице-президент Явор Нотев, между другото много разумна кандидат-президентска двойка. Логично е да има такава, тъй като кампанията ще върви заедно. Тоест, едната трябва да подкрепя другата. Предстои днеска да го решим. Още една европейска тема, станала известна през седмицата, господин Джамбазки. Излишно е сигурно да ви питам как гласувахте за резолюцията за еднополовите бракове. Излишно е, да. А ние с Слабаков имаме непроменена позиция по този въпрос и винаги си гласуваме минус. Между другото, тази сесия беше поредната ЛГБТ и така нататък сесия. Сякаш Европа, тези хора не разбират, че има пандемия, че има загубени работни места, че има оплашени хора, че има безработица и се занимават, затворили са се като коне някакви розови скапаци и са се забили в ЛГБТ и така нататък теми. 4-5 резолюции по тази глупост. Еднополови бракове задължително да се признават и цели Европейски съюз. Основано там на джендър, не знам какво се насилие. Ама вижте, да се признават. Тоест, сега да е ясно на аудиторията, не става дума за въвеждане на еднополовите бракове в България, в Европейски съюз. Също да, това означава. Навсякъде, всяка на европейска държава да въведе... Да признае сключените в тези държави, в които има такива. Не. Навсякъде могат да има еднополови бракове. Защо е нужно това? Нали, ако, примерно, в Норвегия, в те на Европейския съюз, понеже винаги така... Добре, в Дания, Германия вече даже. И какво искате. Там? Ми хубаво, там има. Там хората така са преценили. Нали, глас народен. Глас Божий. На изток от Виена, така отношението все още по тези въпроси е много по-различно. Защо трябва да натрапваш твоя начин на живот? Сега ще ми прощавате, не знам колко удачен паралела, но видяхте как налагането, безумното, безмисленото налагане на кухи ценности
какво доведе в Афганистан. Нали, 20 години водят война да ги направят демократи. И там развяваха това знамето, ЛГБТ и знамето. Еми, дойдеха у нея с късите гащи, джапанките и 40-годишните калашници, дойдоха на Балканче и ги напредашиха, взеха им танкове, самолети, въртолети, наритаха ги, едва му успяха да спасат знамето от посолството. Виждате, че това налагане безумно на ценности, накрая идва някой с късите гащи с джапанките и решава въпроса. Защо е нужно това? Защо е нужно? Защо не, нали, трябваше да бъде Европа на многообразието? На изток хората имат така засилено родителско чувство към децата си и към семейството си и смятат, че семейството от мъж и жена. Нека това да бъде нашия начин на живот. Ние не казваме на другите как да си променят живота. Те се опитват нашия да променят и го правят последователно. И по този начин, между другото, забележете, по този начин разпалват абсолютен скептицизъм всяка една от източните държави. Защото хората какво си казват? Това ли е най-големия проблем? Това ли е? Или е безработицата, или е цената на тока. И тия ми се занимават там с там кончеви хоргонче и разни розови еднорози. Дали пропускаме някоя тема от важните европейски? Мигрантския... Не, пропуснахме една много важна, поредна. Коя? Зелената сделка ли? Оставете зелената сделка. Това е безумие, което ще... Разбира се, трябва да се промени. Тук ще ни трябва специално дълъг разговор. Пак имаше една безумна резолюция, която се опитаха така да променят това пак зелените, така да променят един регламент, че да не позволяват животните да се лекуват с антибиотици. Като това включваше от вашите домашни кучета и котка, не знам дали имате, до големите животни, които се гледат в стопанствата. С безумната идея, че тези животни, видите ли, много метан отделяли и затова затоплили климата. И с другата безумна идея, че антибиотиците от тези животни отивали в човека. Нали, сигурно първокурсник по фармацевтика или медицина ще ви каже, че беглата термична обработка на месото ликвидира всякакви съди от антибиотици в него, но това се превръща в новата такава истерия, като с чиповете. Тия същите безумци в социалните мрежи, които между другото абсолютно обслужват външни на българския национален интерес, интереси, такива външни влияния, идват така от север, да го кажем, от север и от изток. И сега вече навиват по тази тема. Не яжте месо, защото в него имало антибиотици и ще станете резистентни към тези неща. Нали, света бавно, но сигурно полудява общо взето. И тук трябва да има някаква връщане към разума. Затова, макар че с министъра, който беше преди мен по много теми, ще и сме политически противници, тази разумна теза за това, че трябва да има доверие и чуване в медицинските лица, тези хора това учат. Това е тяхната работа, както вие сте силен вашето журналистическо поприще, всеки друг нещо прави. Медицината е нещо, което се учи дълго време. И хората, които са завършили медицина, в много голяма част са отговорни. И не може някакъв негодник, завършил там хвърляне на чук и екзорсизъм в Великопреславския свободен университет, да застане срещу лекар, хоноруван човек, който цял живот е специализирал този клон на медицината и да му спори на среща. Това е просто безумие. Да, добре, нека така да завършим. Драги зрители, това не е нонсенс. Джамбаски и гласа на разума. Това нали не е нонсенс? Благодаря ви много, завърших. Нали така? Страхотно, нали? Благодаря ви. Не, защото от многото интервюта, които сме имали сега, много смирен сте, господин Джамбаски. Чек, как съм смирен, казвам някакви нормални неща, какво очакват от мене. Заради това се очудвам, викам, какво стана? Да не очаква. Какъв е гласа на разума? Плесна нещо да се сбиеме тук, не, нищо подобно. Ангел Джамбаски. Истинско удоволствие, когато в студиото влиза истинска звезда. Българското сърце с американска кариера. Димитър Маринов, толкова чакан и толкова винаги престижен гост за всяко едно телевизионно студио, с което пък ви благодаря, че сте в нашето предаване. Господин Маринов, здравейте! Благодаря, добро ти, утро и добре дошли! Със сигурност може да се каже едно от най-успешните български имена зад граница, което радва не само нас, разбира се, а и всички останали. Добре дошли отново в родината. Добре заварен. Конкретен повод има да се върнете. При това какъв повод? При това само какъв повод? Голяма изненада беше, да. Наистина. И как се чувствате вчера като почетен гражданин на София? Аз винаги съм казвал, че така наречената
даването, оправдаването на такава почест, което за мен наистина това е огромна чест. Аз покорно благодаря и на Софийска община, и на всички, които са гласували за мен и са ме предложили. Но тази титла не прави почетен човекът. Човекът е, който прави почет на титлата. И ако аз съм горд днес, както всеки българин, аз вярвам, че е горд със своя град, в България не е по-малко горд от мен. Но това, което ме прави горд, е, че има в България хора, които признават това, което се прави в името на нещо, което предстои. Аз не се рови в миналото. Това, което аз съм правил за София, е било предимно за всички мои приятели, за мои роднини, за мои колеги. Но не е било с цел аз да бъда разпознат или по някакъв начин да бъда отразен. Напротив, това е една човешка мисия, която всеки сам се поставя. Коя от емоциите ви промени това, че сте вече почетен столичанин? Какво ви промени това? Еми, че щял съм да се водя в градския транспорт безплатно, което е страхотно. Няма промяна, защото това не е... Аз не мисля, че такава почет, която се отдава на човек, би трябвало по някакъв начин да го промени. Това е просто една... Това е много силно усещане, едно чувство на благодарност за това, че някой е забелязал, че ти си направил неща по-различни от много други. Но това не означава, че човекът, който седи на ъгъла долу и продава вестници или зеленчук, е по-различен от това, което съм правил аз. Но мащаба, в който ние работим, просто е различен. Но аз не мисля, че има някаква промяна. Добре, да, ето сега едно удоволствие, което ви връща в България и което вие така емоционално и хубаво с душата си приемате. По друг начин ли човек мисли за България, когато не е в нея? Когато не живее в нея? Абсолютно. Абсолютно. Има едно идеализиране. В началото беше носталгия. Първите 5 до 10 години това е носталгия по приятелите, по забавата на времето, идеите, кафенетата, барчетата, срещането, улицата, кестените и така нататък. И след това това се превръща в една идеализация. Нещо към ти принадлежиш на това, а не си там. И едно много особено чувство за дом, както да кажем старата хубава фраза «дърво без корен», където ние непрекъснато се движим и всеки ден аз като стана сутринта, аз съм тук, а всъщност не съм. И има винаги този един... Как да ви кажа, това е... Кръвта вода не става. Как да направим това доверие? На кого да се доверим, господин Маринов? На идеалистите и романтици като вас или на реалистите, които са песимисти, които говорят за България като дупка, като дъно, като пропаст? Казват, България е пропаст. Не. Ние трябва да намерим баланс. Има моменти и моменти. България била 1300 и кусор години. Имало е и горе, и долу, и отляво, и отдясно. Какво казвате на хората, които казват България е дупка? Аз усмихвам първо. Не ги питам защо така мислят, но те винаги ми задават един въпрос, когато аз започна да обяснявам, че това всъщност не е така. Реално не е така. Млади хора, всеки с мечти, надежди. И те казват, защо си оптимист? И казвам, не, аз не съм оптимист. Аз съм песимист. И те казват, добре де, нали си? Моето определение за песимист е оптимист, добре информиран. Тъй, че за мен, както вие казвате, да, аз съм романтичен, аз съм емоционален, идеалист. Аз съм идеалист, но аз съм и прагматик. Защото не може, особено в изкуството и културата, няма ли образование, тогава изкуството и културата се превръщат сами за себе си. А именно тази прагматична форма на реалност и възможността. Защото в крайна сметка една ракета винаги тръгва от земята, за да стигне до небето, а не обратното. И ако всеки един млад човек, творец или инженер, или в каквато област и да работи, той трябва да е наясно в кой свят живее, и от този свят как да стигне до този, който желая да бъде. И разликата е огромна. И тук не става просто за песимист, оптимист, идеалист. Тук става просто за един човек, който си е поставил цел, има мисия и изпълнява спрямо правилата на
времето, в което живее, за да отиде в онова другото време, за което мечтае. Сега най-хуманната или как се казва, най-хуманистичното чувство е емпатията. Моля ви да, най-голямата проява на хуманност е емпатията. Моля ви да сравните източноевропейската и американската емпатия. Говориме за два различни свята. Говориме за Източна Европа, специално за Източна Европа. Това е много сериозна, дългогодишна традиция. Говориме вековна традиция. Съединените щати е една сбирщина от такива някакви традиции, които не са били съгласни с традицията. И създават една нова държава, създават един нов ред, създават един нов закон, един нов свят, където всичко е възможно. Всичко може да се случи. Ти имаш свободата. И аз затова винаги питам американците, какво е? Това е страната на свободата или свободната страна? Има голяма разлика, защото свободата, всеки като ти зададе въпрос, какво е свободата? Няма такова определение. Това е съзнание. Това е съзнание, свободата. В Източна Европа не се говори за свобода, защото всеки се чувства свободен. В Съединените щати непрекъснато се говори за свобода, защото всеки се чувства зависим. Емпатията не може да се сравнява американската емпатия с европейската емпатия, като въобще не става въпрос дори за съразмерност някаква. Да. Ние мислим по друг начин. И американците в момента това говорят. Европейците идват тук, те отварят бизнес и работят, преуспяват. Защо? Емигранти. Начина на мислене и това, от което идваш и с което влизаш, е коренно различно от това американец. Вие колко американци познавате, идват в Европа от улицата, започват бизнес, израстват, правят и стават успешни? Никога. Това е невъзможно. За да бъде една държава просперираща, за да и върви на една държава, на какво разчита? За да бъдем като Америка. Майка ми много искаше да съм политик на времето, но аз си казах, че ако трябва да лъжа, предпочитам да лъжа красиво и станах актьор. Една държава, според мен, тук не става въпрос дори и за държава, за едно общество. Аз мисля, че всичко тръгва от дома и семейството. Да, ние израстахме, моята генерация, в този заминал социализъм, но тогава имаше дом. Тогава имаше мама, тогава имаше татко, тогава имаше един уют, в който всеки си знаеше мястото. В момента това, което е големия проблем, аз лично смятам, е, че младите хора почват да губят този респект от това, от което са дошли. Те започват да гледат напред към нещо, което те желаят и искат, което и аз съм желал да искам на 18 години, но те започват да забравят, да черпят от това, от което те идват. Традицията, семейството, това е, според мен, основата на всяка една държава. И тези политици, които умеят точно това да направят, да дадат уюта, и както говори предния събеседник ваш, всичко опира до джоба. В крайна сметка. Кое е по-важно? Едно дете да бъде щастливо, да има хубава детска градина, да има и мама, татко, които го обичат, които се грижат за него, а не са си на айфоните през цялото време, в ресторанта, и детето се скъсва да реве, и те си мислят, че детето има психологически проблеми. Не. Семейството му е психологически проблем. И смятам, че една държава не е въпрос до политика. Въпрос е до респект и уважение на хората един към друг. Господин Маринов, когато гледате българските политици от екрана, гледате ли новини от български новини от Америка? Гледате ли? Не много често. Не много, защото все в пак момента се променя всеки ден. Новините ли? То верно, че всеки ден вече не знаеш какво просто става. Просто не знам, да. Когато гледате българските политици, какво научавате? Какво виждате? Всеки дърпа в своя посока, всеки желае да каже своето и като че ли никой не се вслушва в другия. И това е един, според мен, е много голям проблем. Намирането на общия език, защото в крайна сметка всеки един човек от свой опит, житейски, професионален, той е станал политик, той вярва в една кауза, в една политика, в един ред, според него. Добре, но ако един такъв човек излезе и твърди, че това е, което ще оправи нещата, без изобщо да се вслуша
за мен той вече не е политик. Това е вече някаква форма на диктатура. Политиката е точно за това се казва политика. Има разговор. И колкото и да сте противовесни, противоразлични, има ли този разговор, тогава нещата вървят. И между другото, Зелената книга. Това бяха двамата тотално различни, абсолютно противоположни, които в един момент със слушане, и не само слушане, но и чуване, те успяха да видят другата страна, успяха да усетят да се направи компромис, защото в крайна сметка аз мисля, че българският народ в момента е изтощен от политика. Така го усещам и аз. Както и в Съединените щати, аз съм изтощен от политика, дори не гледам и тяхните новини вече. Просто не може. Той е... До такава степен сме стигнали вече, всеки се дърпа, всеки е разединен. Аз, ти, той и да доказваме, да показваме. Мисля, че е време да си поемем дълбоко въздух и да си кажем кое е най-важно, кое е за нас, кое работи. За всички нас, кое работи. Господин Маринов, ще ни е интересно да разкажете проекти. Кино, нов филм, голяма да. Звезда, нов проект, телевизионно шоу. Къде ви е попрището, къде е най-интересно? Този филм, наистина, това е по истински случай. Мен така ми върви с филми по истински случай, който действието се развива още от времето на социализма, по времето на Андропов и как се създава първия криминален кръг, организирана престъпност в Бруклин, в Нью-Йорк, от руските ворове. Аз съм централна главна роля, но ще ви дам подробности по-нататък, защото нямам право, не имаме договори за проекти да се говори преди проекта да е започнал. Започвам снимки първата седмица на октомври с нетърпение. Ще снимам в Нью-Йорк и в Лос-Анджелес. Втория голям успех е телевизионното шоу, така наречено Night Court. Нощен съд, което беше номер едно в продължение на 9 години от 1984 до 1992 година в Съединените щати. Той и до ден днешен е класирано от топ 5 най-смешни ситкоми в Съединените щати, заедно с Friends, с Cheers и Госби. Кое е интересното обаче? Когато аз бях в Тенеси, със семейството, с което живеех, с много беден английски език, всеки четвъртък в 10 часа беше Night Court по телевизията. Енди Хардисън, който създава един от създателите на Saturday Night Live, той беше съдията, безумно шоу, много смешно, никаква политика, просто обикновени хора. И аз разбирах какво говорят. Но много семпъл английски език и си го записвах всяка вечер, всеки четвъртък, без рекламите. И на другия ден си сядам и си го гледам отново и си пиша думи. И аз 2 години учих английски с Night Court. До 92-а, в което шоуто спря. 30 години по-късно те решават да възстановят това шоу с дъщерята на Енди Харрисън, която игра в Big Bang Theory, Малиса, която спечели 2 Еми награди и така нататък. Тя ще играе ролята на баща си, който почина преди 4 години. Единственият жив, който от целия каст, това е Джон Ларкет, уникален актьор-комедиан. Мен ме разпределят за постоянна роля. В телевизионното шоу? В телевизионния ситком Night Court, да. С което аз съм учил английски 30 години по-късно. И вижте какво е съдбата. Вижте каква е така иронията на съдбата. Сега да имате повод да разкажете как благодарение на това предаване уникално. И аз като влезах английски, влязахте в бизнес. Като влезах в Warner Brothers, където там има сета, всичко е абсолютно както беше преди 30 години. Запазили са всичко автентично, истинско. И моята роля ще е постоянна във всеки един епизод, като аз играя поддръжката на този нощен корт. И ще ви стига ли времето тогава да продължавате да откривате звезди, това, което правихте в Америка? Ай, в Screen Academy-то и в България. Тази академия, която ние направихме в партньорство с Столична община, София, за което аз съм им покорно благодарен, даже направихме сега и веб-хъб на всички студенти, които са били, да имат да си разговарят, да си правят нетворк, да си говорят един на друг, аз да си разговарям с тях от разстояние. Време за това ще има, поради една проста причина, че когато ти си в такъв ситком на NBC Warner Brothers, ти вече си в друг договор, в който договор ти имаш абсолютно определено време, в което ти работиш. И това на мене ми дава една прекрасна възможност, дори да мога и по-често да се връщам в България за периоди от време, с каквото мога да бъда полезен. И с тази новата инициатива на Асоциацията за развитие на София и тези нови идеи, които има Столична община, аз наистина се чувствам много развълнуван от факта, че сега, имайки тази титла, гласувана
аз трябва да я защитавам те първа. И с най-голямо удоволствие това е целта и за бъдеще, с академията, с млади студенти, не само. И не забравяйте едно, това, което беше най-силното, което аз никога няма да забравя. В най-тежкия първия локдаун, Софийска община бяха тези, които направиха първата инициатива за подпомагане на артистите и културата в София. Независимо от локдаун. И когато аз дойдох да направя втората академия, те бяха хората, които бяхме в много тежко състояние, но те организираха София Лаб, изчистиха, направиха разстояние, маски, дезинфекция, всички студенти. Беше просто уникална организация. Аз това нещо не съм го очаквал и то в момент, в който всеки се е хванал за главата и никой не знае какво става. Но аз съм убеден в едно. В България има хора и винаги ще има хора, които независимо от обстоятелства, независимо от условия, те винаги ще са тези на предната линия, които ще дават възможност и за колеги актьори, и за певци, за музиканти, за култура, за изкуство, за образование. Просто ние трябва да се оттърсим от страха и паниката и да разчитаме един на друг. Радвам се, че имам тази възможност. Аз ви благодаря сърдечно, че бяхте в нашото студио. Димитър Маринов, специален гост днес. Ще се видим скоро. Започват реклами по БНТ. От няколко дни насам световните творци и световните интелектуалци гледат към Париж, за да зърнат опакованата триумфална арка по проект на Христо и Жан-Клод. Знаете, уважаеми зрители, в нашите новини и в нашите предавания ви разказваме за това, тъй като имаме специален пратеник в Париж. И това е Жени Атанасова, която включваме сега на живо от френската столица. След официалното откриване вече, Жени, добро утро. Много ли минувачи, много ли французи и спират, за да гледат опакованата триумфална арка. Здравейте от Париж. Точно след няколко минути, вероятно докато говорим, ще бъдат допуснати парижани да стигнат до самата триумфална арка през тези пропускателни пунктове, които виждате зад мен. Подстъпите към арката по всички големи улици са пребречени с бетонни блокове и тази област, този район става изцяло пешеходен. Хората ще могат да отиват до арката, да я докоснат. Струпват се вече и добре, че затварят улиците, да ви кажа честно, защото вчера на няколко пъти видях как хора, захласнати от гледката, спират на средата на улицата и правят снимки, клаксони звучат от всякъде, но сега вече тук е спокойно, тихо и се очаква всъщност големия ден. Владимир Явашев, Жени, ще има ли специално послание, ще има ли думи, които иска да открои в деня на официалното откриване на тази голяма мечта, сбъдната мечта, луда мечта, както я нарече Макрон? Да, всъщност Макрон каза, че Владимир Явашев е сбъднал тази луда мечта от 60-те години. По принцип, Христо винаги на своите откривания беше сред хората, беше наоколо, няма с някакви специални събития, някакви рязания на лента или нещо такова, просто изведнъж творбата става достъпна за хората. Това е най-важното. Спомням си, Христо ходеше, показваше само, вижте как свети, вижте как се променя светлината. Предполагам, че Владо ще бъде също някъде наоколо, но това, което направиха те наистина е изумително, защото те следваха цялата технология, която Христо прави на този творчески процес, следваха по неговите картини, направиха технологични проби. На няколко пъти изследваха как точно ще пада плътта, как точно да бъде опазена арката. Отдолу всичко по това, което виждате под плътта, има огромни скелета. И това всъщност беше едно истинско предизвикателство, как този национален монумент да не бъде увреден, да не накърни чувствата на французите, които са много-много привързани към него. И в същото време да направи това изключително произведение на радост и красота, както казва Христо, както го е нарисувал в картините си. По този повод говорих и с реставратора Диана Янева, която е един от работещите тук на проекта. Може да видите. Това е моят втори проект, по който участвам. Заради магията от първия.
със сигурност съм тук за втори път и въобще заради магията на изкуството на Кристо. И все пак е различно. Проектът е много различен, държавата е различна и това прави цялата атмосфера много различна. Отвъд това има усещането, че Кристо вече не е сред нас. Емоцията е много различна във всеки негов проект. Със сигурност най-голямото предизвикателство е било запазването на монумента. Преди да бъде опаковано, вероятно сте видели снимки как има метални структури, които защитават релефите по Триумфалната арка и със сигурност това чисто технологично е било най-голямото предизвикателство. Да, Жени, интересен проект, разбира се, и пак с благодарност и към българските работници и служители, които до последните часове и минути опаковаха Триумфалната арка, този изключително огромен символ на парижката столица и на френската столица и на град Париж. Обаче тази символност, която е заредена, има ли страхове за националните паметници? Всички ли пък безрезервно гледат към този проект? Какви мнения се чуват и от двете страни? Разбира се, винаги има скептични хора. Никой не е длъжен да харесва изкуството безрезервно. Знаете, това е едно много лично възприятие. Но както видяхте, на най-високо ниво президента, кмета, президента на Центъра за опазване на паметниците изцяло застанаха за този подкреп. Парижани са тук. Освен това, той наистина идва някакси много-много на време. Сред всички тези COVID-опасения, сред този стрес, който преживяха хората. Разбира се, COVID присъства тук. Има навсякъде пунктове, от които хората, които нямат тестове, могат да си направят бързи тестове, които за французите са безплатни, за чужденците са 25 евро. Но радостта като че ли се връща. Впрочем, Кристо е майстор на това. Само си спомнете, че опакованият Райхстаг беше венец на обединението на Германия. След това портите дойдоха няколко години след 11 септември и докараха 254 милиона за града и 4 милиона посетители. На езерото Изел, пред градче с 2000 постоянно живеещи души, минаха над 2 милиона души. Очакваме, че в Париж също ще се стекат много хора. Въпреки всички рестрикции, не могат да бъдат предвидени колко са, но във всички случаи ще са много повече туристи, отколкото ако Триумфалната арка не беше опакована. Аз ти благодаря за това включване на живо от Париж, Евгения Атанасова, за да ни направи съпричастни към тази артистична емоция. Голяма емоция не само към парижското изкуство, разбира се, към паметта на Кристо и дейността на неговата съпруга Жан Клод. Толкова с Триумфалната арка, защото Триумф влиза в нашето студио. Той е истинска легенда и навръх днешната събота, днешния 18 септември, празнува рожден ден. При това юбилей. Павел Попандов, страхотен, достоен рожден ден. Имате господин Попандов да ви го честитя и от нашето име и на БНТ, където голяма част от кариерата ви е минала. И да ви пожелая толкова много да радвате и толкова много да ви обичат публиката. Благодаря. И да бъдете здрав, разбира се, на първо време. Благодаря много, благодаря. Павел Попандов на 75. Добре дошли. Добре заварили. Благодаря от сърце за поканата и за сърдечните пожелания. Преди да почнем да си говорим каквото е било, аз искам да поздравя Надежда Секова. Тя вчера получи голямата награда на София. Една достойна жена, също ученичка на моят учител Боян Дановски. Бъди здрава. Станаха ли 75? Станах. И казвате ли си, това не е възможно? Не. Мисля си друго, че човек е като цветето. Пониква, расте, почва да напъпва, разцъфтява, цъфти и почва да вехне. И леко по лека, както е при мен, се навежда към земята, от която е излязло. Трябва да се върне там. Знаеш ли, преди една-две години имах една много смешна случка. Вървя по една улица, беше зимата, с шапка, с очила и приведен. И изведнъж ме спира един случайен минувач и казва: господин Попандов, защо ходите така наведен, приведен? Ами казвам,
Вчера тук някъде загубих 50 стотинки и ги търся, не мога да ги намеря. Човека взе да се смее, бръкна в джоба си, извади 2 лева и ми каза: ето ви 2 лева, само и само да ходите изправени. И така, да, такъв е човешкият живот. Но, знаеш ли, аз днес ще разкажа на нашите зрители на теб една особено важна случка, един епизод от моя живот, който е, бих нарекал така, като един мини Рубикон. Това се случи през 1973 година. Бях студент в ВИТИС, втори курс. И след много тежки продължителни пробни снимки бях одобрен за главната роля в филма «Откъде се знаем» със сценарист Валери Петров. Отидох при професора Боян Дановски, защото трябваше да имам разрешение от него. И го попитах дали мога да участвам във филма. Кой е сценариста, Павле? Това беше въпрос. Казах: Валери Петров, отивай на добър час. Само щом чу името. Бях на седмото небе от щастие. Започнаха снимките, всичко вървеше нормално, докато една сутрин научихме една жестока, скръбна вест. Вечерта беше убит вторият оператор. Кола го блъсва и го убива на място. 24-годишно момче с момиченце на 2 месеца. Това дете щеше да вижда баща си само на снимка. И трябваше да отидем в уреченият ден да се поклоним. В същия този ден аз помолих сутринта режисьора да прекратим по-рано снимките, да имаме време да се преоблечем, за да отидем до Малашевци. И най-неочаквано получих един жесток, нечовешки отговор. Никъде няма да ходим. Ние сме дошли тук да снимаме филм, живота продължава и снимките продължават. Това каза този началник, този режисьор. Изпитах неистово желание да го ударя. Знаех къде ще го ударя и къде точно ще падне. Но миг преди да направя това, ме скова жесток страх. И чух гласа на страха, който ми казва: добре, ще го удариш и ще видиш къде ще падне. А после, после ще спрат снимките, ще те изгонят от филма, ще те сменят с друг, ще те изключат от ВИТИС и ще кажеш с Богом на професията. И започна в мен една жестока борба. Хамлетовска борба. Човек с появата си на този свят идва с вроден страх. Наричаме го инстинкт за самосъхранение. Този инстинкт те спира да ходиш в гората, за да не те срещне мечка. Този инстинкт те кара да се вакцинираш срещу COVID. Задължително направете това. Обаче човек, освен физическото тяло, има и дух. И ако страха завладее духа ти, тогава ти вече не живееш. Ти просто съществуваш. И в мен се водеше точно тази битка между духа и физическото тяло. Когато наближи момента, изведнъж усетих страхотен прилив на сили. Спрях снимките, събух си бутушите и ги хвърлих по режисьора. И казах: аз, ние, всички отиваме да се поклоним на Деко. Така се казваше Деко. Нямаш представа колко ми олекна. Усетих, че освободих страха и от целия колектив. Всички хора гледаха по друг начин. По-човешки начин. Отидохме на поклонението, върнахме се и продължихме с епизод, в който аз играя младоженец. Сватба след погребението. Слава Богу, че този епизод беше много кратък. Беше визион.
и приключихме. И ето това е важно. Завладеете този страх, с теб е свършено. И сега ще ти кажа още нещо. Точно това направи президента Румен Радев. Като излезе със свития си юмрук, юмрука му не беше свит за да удари някого, а за да отвори ръката си и да излети страха. Безвъзвратно да излети страха у много хора. Знам, знам. Срещу мен ще скочат много хора и така нататък. Обаче, трябва да сме наясно. Ако искаме да живеем по правилата на демокрацията, трябва да уважаваме и другото мнение. Харесвам твоето предаване, защото първо, ти не си със слушалка и няма скрит цензор, който да ти казва какво да говориш и на къде да върви разговор. Второто нещо, което е важно, че е наживо и каниш различни хора с различни възгледи и различни професии. И тогава телевизионният екран се превръща в своего рода кантар. Ние, зрителите, слушаме, гледаме и претегляме истината и лъжата. И този кантар никога не лъже. Заради това ценя и уважавам това предаване. Ето, ще дам пример. Тук е гостувал и президента Плевнелиев. Е, какво прави той? Ругае настоящия президент, хвали се, но това е негово право. Въпрос на лично възпитание, но все пак трябва да го уважим. Това е правото ми. Аз ти благодаря за думите, разбира се, които изрече. Пропуснах в началото да ви поканя да поздравите Павката Попандов, ако имате това желание, уважаеми зрители, навръх днешния му рожден ден. Може да го поздравите, може да го питате каквото искате, може да споделите ваши спомени от десетките филми от екрана на БНТ, излъчвани и гледани с такава обич. Но, когато дойдат годините, когато се натрупат 75 години, идва и мъдрост. А сигурно идва и печал, както казва Великата книга. Но тези 75 години и тази мъдрост, господин Попандов, дават ли ви правото и умението да познавате кой е добър човек, кой е лош, кой е умен, кой е глупав? Точно така, ще ти кажа. Не само житейски опит. Много ми помага в това отношение професията. Аз имам изработено чувство да разпознавам по гласа, по шарещите очи. Тук са идвали такива хора. Какъв е човек срещу мен? Дали върви по пътя на истината или е избрал пътя на лъжата? И действително, така с житейски опит, човек добива това усещане. Много важно човешко усещане. А кое му е най-важното на живота? Най-важното на живота е винаги да даваш повече на хората, отколкото взимаш от тях. Така мисля. Не е ли скъпо това умение? Не го могат хората. Е, сега скъпо е, наистина. Но ние говорихме за физическото тяло. Той иска да живее в охолство. Физическото тяло се пази. Иска да натрупа повече и повече и повече. Без да знае, че това му е непотребно. Добре, може ли живота да бъде надхитрен? Да го живееш ти както искаш, а не съдбата, както е казала? Това е само заблуда. Това е абсолютна лъжа. Можеш да се опиташ да надхитриш живота, но живота е над всичко. Живота е не само сред нас хората. Живота е сред природата, животни, растения. И какво прави човека, който иска да надхитри живота, руши природата, трови въздуха и в крайна сметка всичко това се обръща срещу него. Пазихте ли се в живота си от голяма грешка? Пазихте ли се от грешки? Честно казано, не. Ще си призная от сърце. Баща ми казваше, светла му памет, Павле, не си създавай никога излишни врагове, татко. Все едно ми казва обратното. Басма на никого, прави това, което искаш, па после да става каквото ще. И не спазих този бащин съвет.
Когато си гледате стари филми, когато си гледате ваши роли и когато наистина получавате обич и признателност и до ден днешен в очите на публиката, как е по-сладко да успееш? С късмета на това, че имаш талант или с това, че си го изстрадал? Тоест, страданието или късмета? Не. Кое от двете? Нито едното, нито другото. Това, че си се доближил до хората, че си станал един от тях и те те разпознават на екрана. Всеки разпознава себе си. И хитреца, и честния, и добрия човек. Ето това е хубавото. И сега да ти кажа една уникална смешка. Преди няколко дни пътувам с един мой много добър приятел, доктор Стефанов, с една, наричат ги баничарка, Рено Канго, имам такова. И минаваме през факултет, именитият български квартал. Точно на прелеза, всъщност трябва да намалиш, да убиеш до минимум скоростта. И изведнъж отстрани стои един ром, който разпери широко ръце, усмихна се широко и взе да вика: ето го бе! Ето го най-големи от българските филмове! Е, сега това така ни развесели. Така ни развесели, но в интерес на истината, това означава, че и този човек е гледал нещо и нещо му е допаднало. Оценката на това, което ви радва, нали, на ето го актьора, който ви радва. Сега, много са ви различни ролите през годините, разбира се, и кино, и телевизия, тук специално филми, правени по поръчка на телевизията, и Бояна, киностудията Бояна, където сте актьор дълги години, и естрадата, и музиката, и сцената, и пеенето, и НЛО. Всичко това еднаква тежест ли има като кариера? Не. Всичко това нека го определим като тежест, която се трупа, така да се каже, в склада. Актьорския склад. Но аз тук 93-та година направихме един телевизионен сериал с Рада Абрашева. И се казваше Девете кръга на рая. Чудесен сериал по сценарий на Иван Куликов и на Христо Бойчев. Това ни е било една от най-любопитните задачи. Там са 27 души, персони. И всичките ги играех сам. И знаеш колко интересно беше. Има да речем епизод, в който се води разговор между селянина и работника. Играе ролята на работника. Задавам въпроса, но трябва да мине през главата ми отговора на селянина, да реагирам на този отговор, който не е изречен, и да продължа нататък. След това ставах селянина. Чакаш въпроса от да, точно така. Да. Но имаше епизоди, в които бяха по трима души героите. И това беше безкрайно интересно. И много жалко, че тази талантлива жена не продължи да работи. А това, че таланта ви, господин Попандов, е бил на полето на комедията, това пък носеше ли ви удоволствие? Значи, хората казват, само оркестър без име да беше халал да ви е този филм. Само това да бяхте направили. Разбира се, че носи удоволствие. Как да не носи удоволствие? И това е смешно да се твърди за някой, че той, ама той е комедиен, той не става за тази роля. Има такива режисьори. Ето, нази вечер чест прави на БНТ. Излъчи филм за Станко Стратиев на 9 септември. Направи го Олег Ковачев. Единствената телевизия. Обадиха му се от една друга телевизия. Вчера. Да отида да го казвам, защо? 9 септември беше преди 9 дена. Защо не излъчихте филм? То не зависи от нас. Е, като не зависи от вас, довиждане. Унази вече излъчихте филм за Парцадев. И аз имам участие в този филм. И ето как Парцадев, набедения комедиен актьор, великият Парцадев, видяха зрителите във филма как играе една много тежка драматична роля в тримата от запаса. Говорихме вече във филма за това, че той трябваше да получи наградата за мъжка роля, но конъкторите не му позволи. И заради това всяка една такава роля, каквато и да е, сега да си я обикнеш, сега да я приемеш и да повярваш, а пък да не говорим, ако сценариста е добър и режисьора, какъв кеф.
Е, такива филми съм правил с Севчо Командарев, например, тези по-младите. Може ли човек, актьор, може ли да се насити на професията? Може ли да му омръзне? Идва ли, дойде ли времето, в което да кажете, стига вече, не искам повече? Има ли такъв момент? И ще кажа, когато Гочето Русев, Георги Русев, беше на моите години, и веднъж в един разговор го попитах, той каза, Павка, стига толкова. Стига толкова, защото усещам, че почва да ме изневерява паметта. И приемам так, се е случвало друго. Ставам сутрин да се бръсна пред огледалото, гледам се и почвам да си мисля, защо не ме търсят за филми? Имало години, в които по 7 филма и не знам. И образът огледалото ми отговаря, защото си стар, защото си вече дърт избръчкан. Затова не те търсят. И така, но човек с годините става предричив и търси нещо, което действително му приляга. Някога, или може би много отдавна, когато започвахте кариерата си, питахте ли се, ще бъда ли необходим на това изкуство? Тоест, можете ли след толкова дълга кариера да кажете, аз съм нужен бил на българското кино? Не. На българския филм? На този въпрос отговор могат да дадат само зрителите. Само публиката, никой друг. Тоест, ако си го зададеш, това какво е? Егоцентризъм? Ще получиш безсмислен отговор. Или ще се полъскаеш, ще кажеш, да, така беше. И ще почнеш да гледаш с насълзени очи, стари снимки. И кажеш, ей, тук как? Не е верна тази оценка. Верна е зрителите. Аз съм го казал това и друг път, но ще го повторя, защото е значимо и съществено. Шотландският математик Непер казва, че човек е като простата дроб. Числителят е това, което мислят за него хората, а знаменателят това, което мисли той за себе си. Колкото по-голям е знаменателя, толкова по-малко е стойността на дробта. Да ви пожелая да имате много хубав празник. От сърце, но преди да приема пожеланията, аз искам да направя един специален подарък, адресиран до БНТ, до моята друга голяма любов и специално твоето предаване. Казах защо оценявам предаването. Защото си без слушалка, защото каниш различни хора и защото е наживо, без цензура. Това, което искам да подаря, е диамантената плоча. Изключителна чест правите. Балкан Тон награждава НЛО за достигнат тираж. Колко? 105 000. Диамантена плоча е това. Диамантена плоча. Да. И аз се подарявам на вашето предаване, респективно на БНТ. Трябва да допълня и това, че всъщност НЛО стартира от и с помощта на БНТ от Варненския летен театър. Подаръкът е много ценен, за което ви благодаря сърдечно. Павел Попандов на своя юбилей в студиото на Българската национална телевизия. Предлагам ви да продължим, уважаеми зрители, с нещо, на което Павката ще хареса. Живите архиви, нашата нова рубрика през новия телевизионен сезон, която разказва за черно-белите новини от изминалите години, която уреди световни събития по всички посоки на света и която е толкова интересно, която ни разхожда изминалото. Нека да видим какво събра тази седмица нашия архивен редактор Деси Бояджиева. Връх на социалистическата индустрия. На 18 септември 1966 година генералният секретар на ЦК на БКП Тодор Живков открива есенния международен панаир в Пловдив. На престижното изложение присъстват Пенчо Кубадински, Станко Тодоров, Тано Цолов и други партийни дейци. Особен интерес делегацията проявява към панаирната палата на Съветския съюз, както и на щанда на Балканкар, емблемата на социалистическото машиностроене. Същата година се ражда първият български мотокар. Десетилетие по-късно България произвежда по 50 000 електрокара годишно.
На 15 септември 1964 година президентът на Социалистическа република Югославия Йосип Броз Тито пристига на официално посещение в Унгария. На гарата в Будапеща той е посрещнат от генералния секретар на Унгарската комунистическа партия Янош Кадар. Братската обич между двете страни в средата на 60-те години изглежда непоплатима. Две години по-късно Унгария има все повече приятели извън социалистическа Европа. Всички се възхищават на езерото Балатон. На 17 септември 1966 година шахът на Иран, Мохамед Реза Пахлави, заедно с съпругата си посещават курорта Балатон. Езерото е толкова известно, че мнозина го наричат морето на Унгария. По бреговете на Балатон са разположени стотици вили, почивни станции, спортни и туристически бази. Съпругата на иранския шах сама снима унгарската гордост. Демонстрация в Норвегия срещу членството на страната в Европейската икономическа общност, бащата на Европейския съюз. Датата е 18 септември 1972. В столицата Осло на протест излизат стотици граждани, които скандират срещу европейската интеграция на Норвегия. С резултат 53,5 на 100 гражданите на скандинавската държава казват не на Европейския съюз. 22 години по-късно следва втори референдум, който дава същия резултат. Британският престолонаследник принц Чарлз започва обучението си в Кралския военноморски колеж в Дартмунд на 15 септември 1971 година. Новинарските камери запечатват пристигането на принц Чарлз със собствения му спортен автомобил. Лично кметът на Дартмунд посреща кралската знаменитост. В 18 септември 1975 година президентът на Филипините Маркос Фердинанд приема в Манила световния шампион по бокс тежка категория Мохамед Али и неговия претендент за световната титла Джо Фрейзър. Двамата ще играят няколко дни по-късно на 1 октомври 1975. С вълнение съпругата на филипинския президент Имелда Маркос разглежда подаръците, които Мохамед Али прави на президентското семейство. На тази улица са съсредоточени повече от 5-6 заведения. Драго Колев, кое ви накара да създадете тази концентрация от заведения за обществено хранене? Проучването на световния и нашия опит в заведенията за бързо хранене ни накара да потърсим вариант, който да бъде специфичен за нашите условия на града и за типичното на това, че Пловдив е един търговски център. Това нас не доведе до мисълта да направим комплекс от 4 заведения за бързо хранене, в които се дават, които са подчинени на основните изисквания за заведението от този род. Тези основни изисквания, ако могат да ги сведат до точност и формулировка, това са гаранция за клиента по отношение на асортимента, гаранция по отношение на качеството, гаранция по отношение на хигиената, гаранция по отношение на бързината на обслужването и гаранция по отношение на сметката, на точността в сметката. Това са основните закони, бих казал, на които трябва да бъде подчинена тази улица за бързо хранене, комплекса Експрес. Договор за сътрудничество между Българската телевизия и телевизията на ГДР. 17 септември 1980. От българска страна документът подписва Иван Славков, генерален директор на телевизията от 1972 до 1982 година. Телевизията на братската социалистическа страна се нарича Deutscher Fernsehfunk и вече успешно разменя програми с българската телевизия. Зрителите се радват на германските продукции «Шарено котле», «Призраци под Виенското колело», «Синовете на Великата мечка». Телевизията на Източна Германия съществува от 1952 до 1991 година. Лукс в британското автомобилостроене. На 17 септември 1964 в Лондон е представен новият автомобил Austin Martin. Моделът има уникални за времето си екстри, хидравлични рогове на бронята, автоматична смяна на регистрационния номер, цев за картечница, а
подвижна броня за задното стъкло. Този модел добива огромна популярност след участието му във филмите за Джеймс Бонд. Първата му поява в киното е в Goldfinger през едноименната 1964. Днес на Остин Мартин се возят Дейвид Бекъм, Стивън Спилбърг, Бен Афлек и Хю Грант. Ето така, пътуваме през годините, пътуваме в епохата на черно-белите новини. Не знам дали сте свидетели на 64-та година и дали помните този модел на Остин Мартин, но така изглежда това пътешествие, което пък с удоволствие ни отвежда в различни времена. Деси Добрева, Дани Милев, само след секунди влиза в нашото студио, а пък Деси е тук. Аз подраних. Подрани. За да видя специално. То така, който първи влезе, той първи печели. Така че да. Заповядайте, уважаеми господин Милев. Как сте, добро утро? Изпусна Дани такава невероятна кола на Джеймс Бонд. Точно и сега искам да те питам. Аз често изпускам разни неща. Аз съм сигурен, че той щеше много да се впечатли, обаче ти впечатли ли се на автомобила на Джеймс Бонд? И как? При това на истинските новини, това е истинска репортаж от 64-та година. Не само на тази кола, се впечатлих и от другите новини, които видях. Много интересна рубрика. Поздравления. Харесва ми определено и аз ще си я следя. Да. Когато пътуваш ти, самата ти през времето, това подсеща ли те, кара ли ти да виждаш и да те усмихва, да виждаш първите хамбургери в Пловдив 86-та година или пък... Чешките ролца. Това видяхме, които бяха любим мой фаворит. Е, това е била тогава бързата малка храна. Тогава е такава е била бързата закуска. Руска салата, завита в парченце шунка. А сега вече... Сега вече не. Сега вече не е полезно. Сега е веган. Сега вече е веган, завито в нещо друго. Сега сърмички. Добре, повода сега, зрителите се сетиха вече какъв е повода, особено когато и Дани се присъедини към Деси. Искам музика... още да се присъединявам. Музика, мен. Искаш ли? Да, не, само една китара трябваше да донесеш и да почваме. Имаме много колеле, да скоча ли до колата? Да. Околеле пък сутринта показахме са си занесли космонавтите в открития космос, там на тази екскурзия, дето туристическия и космонавт. Правят, да. И си сирят на околеле. Вероятно. Ами, що ми им харесва? Да. И това го мога. Какво свързва Деси и Дани Милев? Знаете много добре какво ги свързва новото предаване Музика без край, което стартира в ефира на нашата телевизия всяка сряда вечер от 21 часа. Златни хитове, златни изпълнители, свръхпопулярни имена от историята на българската музика, които влизат, пеят в студиото, веселят се, бенда на Дани Милев свири, Деси води предаването, задава въпросчета от време на време. Бе, още всичко е супер. Но след първия брой тази сряда, отдъхнахте ли си? Как мина? Да, имаше доста вълнение. Особено аз поне, не знам за Дани, но така, като първо предаване, като един нов формат, нали всички се надяваме в крайна сметка да дадем най-доброто от себе си. И мисля, че се получи доста добре. Заредили сме, както се казва, едни звездни гости за нататъка. И най-вече с така най-обичаните български популярни песни. Аз неведнъж казах, че просто сърце не ми дава и без да искам, така се включвам, просто защото и на мен ми се пее и аз много ги харесвам тези песни. Ема вие пък такъв летящ старт направихте с Тони Касеве, че ако човек не може да пее песните на Тони Касеве, значи нищо не разбира от история на музиката, нали? Така е. Дьомов е голяма работа. Да. Искам да ви кажа, Дьомов е голяма работа, Тоника са голяма работа. Голямо предизвикателство е да бъде направено това предаване. Аз даже се чудя на БНТ, че решиха да го правят, защото това са 10-12 песни на предаване, което са един концерт, което е тежко за производство. Не се оплаквам. Деси ни разведрява, усмихва се. Но каквото е необходимо, ще направим, ще сидим, ще пеем, да, както се казва. Плюс това, чакай сега, плюс това е едва началото. Вие те първо правите голямо. Всъщност, тайна ли са следващите изпълнители или не? Обявени ли са? Кои са следващите? Еми, хайде, ще ги кажем. Някой ли? Трима кажете. Следващият ни гост е Орлин Горанов. Да. С него ще има доста изненади. Третия кой е? Предаването. Ами, хайде, малко ще издам. Няма да кажа. Кажи. Не, аз ще издам малко. Тангра ще са ни на гости. Аз много ги харесвам. Те три пъти съживяват тази група като Феникс. И всеки път създават хитове. И аз се надявам, че сега този четвърти път, въпреки че Косо Марко, за съжаление, си отиде, той е един от създателите на групата и един от стожерите на това тази група да продължава да съществува,
Надявам се сега също да продължат да създават нови песни. Ами те първо предстоят нови имена, нови звезди, разбира се, с, може би с, само с две изречения, макар че човек няма нужда, гледайки предаването, да описва идеята. Наистина големи имена идват, пеят в студиото, срещат се с публика, абитуриенти, с млади, надъхани абитуриентки, които танцуват звездно около масата. Нали трябва да запознаваме младото поколение с тези песни? Въобще не съм сигурен, че като танцуват ги знаят всичките песни от 80-та година. Доста от песните знаят. Аз бях така учудена, въпреки че има доста млади лица. Буквално, наистина, 17-18 годишни същества, прекрасни. Само да ви кажа, извинявай, да се прекъсвам. Вчера прослушах последното заснемане, което беше от вчера. И самата публика понякога пее по-силно от хората, които, гостите, които са звездите вътре в залата. Така че не се притеснявайте. Младото поколение знае хубавите песни. Хубавите български песни. А младите пък музикални звезди, младото музикално поколение, според мен, само може да завижда, като гледа какви песни са правили техните... Как и батковци, а някой път и баби, извинявайте, че казвам. Не бих тръгнал в тази посока да кажа, че сегашното поколение е лошото, което не е... Не, че е лошо, напротив. По-скоро да се радва на златни заглавия. Точно което е повод да те питам пък, защо според теб естрадата оцеля? Защо? Какъв е феномена на тая естрада? Защо оцеля? Думата естрада е много странна. Тя е създадена от някакви едни книжки, в които има едни текстове на времето. Даже до някъде се води за лоша дума в общото, нали, пространство. За мен това е една хубава поп-музика, която си е типично създадена на нашите ширини. Шлагерна музика. Да, която има общо с италианската, с френската, с испанската музика. И тя не е за изхвърляне, въпреки голямата инвазия на англо-американската, която също аз нямам нищо против нея. Това е. Това е. Да, не само, че не е за изхвърляне, напротив. Аз мисля, че това, на което така се наблягаше по-назад в годините, беше смисъла и качеството. Не само на музиката, като мелодия, текст, аранжимент, изпълнение, но и на запис. Тоест, не на конвейер да се създава, а да се създаде едно, обаче, супер качествено нещо. И ако сега се заложи на този принцип отново, мисля, че пак ще има успех. Просто в момента живеем в едно време, което е адски бързо, хаотично. Всичко е така. Никой не слуша един цял албум. Да, така е. Това е. Слушат една песен, втора, трета, даже ни я чуват до края. Е, така между другото. Но мога да ви посоча един Ed Sheeran, който е една добра посока, която показва, че музиката, в която има музика, се харесва и продължава да върви. Не е само да редиш семпли от компютри, семплите е странна дума, но това са едни наредени звуци, така, които не са създадени за дадената песен. Те не са емоционално направени, за да може да вкарат в самата песен емоцията на автора, на инструменталиста, да направят това, да развълнуват остатък човека. Така че това са моите мисли. Да. И мисля, че всичко си е наред. Затова тази музика се харесва и сега. Защото там, когато е правено с емоция. А на вас, маестро, каква ви е ролята в това предаване? Вие палката с камолица. Точно. Вие пък какво правите в това? Правите аранжименти. Бенда е ясно. Бенда ги свири. Какво точно? Каква е задачата? Научавате кой ще е госта. Примерно ще дойде Йорданка Христова. Примерно казвам, ако дойде. Не казвам дали ще дойде. Ако дойде Йорданка Христова. И ти каква ти е задачата? Еми, имам разговори по телефона, кои са песните. Те предварително си поставят условията, екипа, какви да са песните. Задължително трябва да има кавър версия на някоя песен. Задължително трябва да има млад гост, който както иде. Това са нашите предизвикателства, изненади. Така, за да е интересно. И след това моята работа е да взема да чуя песните, да ги раздам на музикантите, всеки да си направи необходимото да ги разучи, да си направим евентуално репетиция. Което е много трудно, защото едни 10-12 песни на предаване извън работния ден, в който се снима това предаване, е много трудно да се прави отделна репетиция, а и аз не искам. Принципно, дисциплинирано е да се прави репетиция в деня на снимка. А изкушаваш ли се, понеже става дума наистина за много известни песни? Няма песен, която хората да не могат да запеят и чувайки я от екрана, изпълняйки си за нея. Изкушаваш ли се да аранжираш по друг начин? Да кажеш, сега ще вкарам друг инструмент? Да променя малко темпото? Задължително аранжиментът става различен, защото самата интерпретация на всички нас, които сме наживо на сцената, е по-различна спрямо нашите усещания. Много е рисково, когато искаш да направиш
нов аранжимент, много различен от стария, защото по-скоро можеш да сгрешиш веднъж. Или второ, когато са много песните, не би могъл да отделиш достатъчно... това е всяка седмица. Не би могъл да отделиш достатъчно емоция, за да направиш прекалено нов аранжимент. Но аз много се радвам на нашите гости до сега, между другото. Вчера имахме страхотно емоционална една възрастна дама. Емоционално присъствие, което тя каза, аз много харесвам, че избрахте този вид да го представите по този начин. По-скоро трябва да се разчита на емоционалността и на това, което ни се случва в момента. Защото това е жив концерт. Да. И това е най-хубаво. Сега, ролята на Деси е видима, защото е водеща и публично и става ясно, че говори, че прави интервюта. Всъщност, това пък интересно ли ти е да научиш да добавиш още нещо? Смяташ ли, че тези толкова известни, утвърдени музиканти има какво още да кажат и което не са казвали? Има какво да кажат и даже аз се ровя много в техни интервюта, говоря си с тях, с голяма част от тях се познавам и лично, даже с някои сме приятели. И даже имаме такъв вътрешнозаводски хумор, интересни истории заедно. Винаги има какво ново да се каже. Даже мисля, че много малко е казано от това, което стои примерно зад създаването на една песен. Обикновено се говори за артиста, за неговата кариера, къде е ходил. Да, добре, нали, има награда, концерт, това. Да, но една песен се създава трудно. Хората си мислят, че така отиваш в банята и ла-ла-ла-ла и край, песента станала. Само ще ви кажа, прекъсвайте за секундичка. Скоро направих една нова песен, няма да ѝ казвам да не си правя реклами, не съм дошъл за това, за друго съм дошъл. Компютъра ми в студиото се беше леко повредил вентилатор и беше по-шумен. И аз, понеже нямам време да записвам в тихото помещение, защото съм си сам в студиото и записвам в апаратната. Обаче шума от вентилатора се чува вътре и като съм записвал тая песен, аз си го чувам, никой не го чува. Но ето има такива случки, когато се създава една песен, когато се каже някой ден... Какъв е този вентилатор, дето се чува, където шуми вътре? Остави го нарочно. Със всяка песен има такива неща, които Деси в момента ги показва. То е разни случки, дефект, които са се случили. Всъщност да, се превърнал в ефект. Да. И така, с всяка вятър. Песен. И тя затова вади едни тайни, които са много интересни на нашия зрител. Да. И което е също на мен е хубаво. Супер! Искате ли нещо да промените? Пак ли ще има танцуващи, извинявай, младежи? Винаги. И следващия, какво им давате на тия? Те не спряха, бе, тия хора бяха в страшно хори. Аз сега искам да има повече младежи, по-така от мъжкото съсловие, танцуващи. Вчера даже си харесах, избрах си един, потанцувах и аз малко с него, да. Добре, едно подобно предаване неизбежно обаче води до сравнение и това е нормално. На музиката, на епохата, на поколенията, на музикантите, на всичко. Човек като гледа и си казва, ей, верно бе, имаше такъв хит, или имаше такава група, или имаше такава песен. А как е днес? Въобще ценно ли е това сравнение? Ти казваш, не е много хубаво. Днеска си е днеска. Това са групи... Не, напротив. Аз това, което им казвам на нашите гости, които винаги имат някакви леки притеснения как ще звучат, какво ще се случи, аз им казвам, напротив, вие сте хората, които трябва да давате пример как се е правило, как се прави. И по този начин да поощрявате всички млади да го правят по същия начин и да забравим думата плейбек. Плейбой е по-хубава дума. Да. Тоест, гостите, които идват при нас, първо пеят на живо, второ изглеждат прекрасно, имат дълга кариера, всичките от тях, което е абсолютен пример за това какво трябва да се случи, за да бъдеш като тях, първо. И второ, изключително дисциплинирани са, нещо, което в по-младите... по-трудно се вижда. И аз съм за това да показваме и тях и да речем, окей, в нашето съвремие, как би прозвучала една такава песен? През погледа на един млад човек. И това също ще го има в предаването. Както казахме, предаването ще има развитие, промени. Вложили сме в него различни идеи. Но една по една. Нека всичко разбира се, разбира се. Ето това е повод да поканим нашите зрители. Идната сряда, има, нали? Сряда, защото е празник. 22 септември, почивен ден, ама няма значение, да. Празник. 21 часа. 21 часа, музика без край. Това хубаво послание, че музиката няма край. Са избрали екипа на предаването. Деси Добрева, видяхте от екрана. Пак сияе, пак блести като една слънчева принцеса. А маестрото, Дани Милев, е шеф на бенда на предаването Музика без край. Без него няма накъде. Благодаря ви и гледаме следващото издание. Добре. Орлин и Кристина да се готвят. Готови са вече.
Завършваме предаването пък с още една знаменитост, само че от света на класическата музика. Той беше специален гост на България. Става дума за ненадминатия Валери Гергиев, който е и художествен ръководител, и генерален директор на Мариинския театър в Санкт-Петербург. А пък Мариинския театър, знаете, че е големия съперник на Балшой. В София маестро Гергиев дирижира концерт с кауза, построяването на нова акустична многофункционална зала. Концерта се проведе под патронажа на държавния глава, на президента Румен Радев и неговата съпруга Десислава Радева. А с маестро Гергиев се срещна и разговаря Айше Сали. Маестро Гергиев, добре дошли в България. Вчера нашият екип имаше възможност да присъства на вашата репетиция с оркестъра на Софийската филхармония и това, което забелязах, е как залата и музикантите притихнаха, щом вие влязохте. И от това видяхме огромното им уважение към вас. Вие лично обаче как приемате това въздействие? Как определя днес себе си човекът и музикантът Валери Гергиев? Я имел очень... Имах много малко време, за да подготвя този концерт, защото трябваше да открия сезона в Мариинския театър в Санкт-Петербург. Дирижирах великата опера «Орлеанската дева» на Чайковски и след това поех към София. Буквално за един час трябваше да изградим добър контакт с оркестъра в зала България. Но музиката е нещо велико, което обединява. Идеята беше да направим концерт в подкрепа на едно важно дело – изграждането на втора концертна зала в София. Кога каузата на българските музиканти и българското общество да имаме втора акустична зала стана и ваша кауза? В България бях за първи път през 50-те, като съвсем млад диригент. Гостувал съм в София, Русе и Варна. Връщах се тук и през 80-те, след като направих изключително дълга пауза. Почти 30 години. Когато се завърнах отново, се срещнах с приятели, които не бях виждал от дълго време. Оказа се, че всичко е толкова лично. Дори исках да посветя концерта на диригента Асен Найденов. Бях почти студент, когато присъствах на негов спектакъл в Софийската опера. Искам българската музика да бъде в разцвет, защото много българи са изиграли важна роля в живота ми. Николай Гелров, който е учил в Санкт-Петербург, висок и красив човек, велик глас. Самия аз съм се учил от записи на Борис Христов. По време на концерта казахте пред публиката, че ще продължите да подкрепяте това начинание. Вече имате ли някакви конкретни идеи в тази посока, как да го правите и в бъдеще? Силно се надявам такава зала да бъде построена. Разбира се, аз мога да подкрепя инициативата, но не мога да построя зала вместо хората, които трябва да го направят. Участвал съм в построяването и откриването на много акустични зали. Познавам едни от най-добрите специалисти по акустика в света. Надявам се да убедя създателя на студиото на Дисни и участник в обновяването на операта в Сидни, Ясуиса Тойота, да работи и за залата в София. При тази дисциплина и концентрация, къде е мястото на емоцията в музиката? Казвам, че емоцията е в композитора. Диригента е слуга на композитора. Не сме собственици на музиката. Ние сме длъжни да направим така, че музиката да бъде емоционална и въздействаща, но не я пишем. Трябва просто да я съживим. Емоцията трябва да бъде управлявана, а не да размахваме ръце, да създаваме впечатление у публиката, че зад пулта стои човек, който е като вертолет. Но освен в тази част на света, вие сте свирили и на места, където има разрушения и войни, като Сирия. Каква е силата на музиката на такова място? Града, в който свирих, Палмира, е велик исторически паметник за човешката цивилизация. Цивилизацията. Издържала е повече от 3000-летия. И в 21 век е унищожен. Абсолютно престъпление. Концерта беше в памет на града. Това е трагедия и всички политици трябва да си дават сметка, особено големите политици. Унищожението на паметник на човешката цивилизация е престъпление. Да се молим това никога повече да не се случва.
И когато говорим за политика, знаем, че властта обича да бъде близо до интелектуалците и до хората на изкуството. Но къде е границата на творците? До къде творците трябва да ги допускат? Художники и творци... Творците трябва да живеят в мир и да имат условията да творят. Например, Екатерина Велика преди 250 години е водила кореспонденция с велики френски писатели и философи. Дидро, Русо, не приветствам твореца да дружи с политици заради политически възгледи. Уважавам политици, които са помогнали на някого да получи образование или пък да бъде построена концертна зала. Какво искате да напише историята за Валери Гергиев? Надявам се на първо място за Мариинския театър, който е в основата на моето творчество и на живота ми. Изнасял съм концерти в повече от 65 страни, може би 70. Най-важното е да помагаме на хората, как да разберат другия. Ако чрез Дебюси или Равел разберем Франция, ако французите чрез Чайковски, Прокофиев или Стравински разберат Русия, тогава аз съм нужен. Такива като мен са нужни. Ако не съм помогнал, значи съм си пропилял времето. Да, интервю с ненадминатия маестро Валери Гергиев. И понеже много вдигнахме нивото с диригента, за това да приключва предаването. Това е най-доброто предложение, което може да ви направим. Приятен ден, приятна почивка в съботния ден. Утре, неделя, точно в 8 сутринта, нов епизод на Денят започва в уикенда, така че очакваме ви отново. Довиждане и до скоро! Thank you.